Хари остава с впечатлението, че това е по-сериозна услуга, отколкото смяташе, по-голяма сделка, отколкото струваше. Петък, ако изобщо стане, отговаря. Грег, задължително ли трябва да знае точен ден? Смятах утре да тръгнем към Сарасота. Джангъл Гардънс, настоява Бърни. Музеят на влаковете Лайанъл, включва се Джо Голд. Освен това, точно срещу Ринглинг Мюзием е музеят за Коли Белмс и за музиката от вчера, май така му викаха. Има над хиляда музикални инструменти, представяш ли си? И антични коли от 1897, изобщо не предполагах, че тогава е имало коли. Ти си в бизнеса с коли, нали, Енгстръм, заедно с момчето ти. И двамата ще се втрещите от изненада там. Не съм сигурен, казва Хари, търсейки подходящи думи да опише странния облак, който Нелсън носи със себе си и който попарва всеки опит за излет. Странна работа, Хари, казва Ед. Даваме ви 7 точки за онзи удар при 11-та дупка и още 6 по милост за 16-та, когато запрати две топки във водата и въпреки това печелите цели 90. Значи не си играл толкова лошо, колкото изглеждаше. Ако правиш по-малко плоски удари, ще изкарвате по 80 точки всеки път. Нещо не бях във форма, не можех да се освободя, отговаря Мухари. Не се отпуснах. Иска да зададе на тези трима евреи един невъзможен въпрос. Какво мислите за смъртта? Вместо това ги пита. Какво мислите за онзи самолет на Пан Ам? Следва мълчание. Сигурно е било бомба, казва Ед. Когато има забити парчета стомана в кожените куфари и отломки, разпръснати на 50 мили из Шотландия, значи става въпрос за бомба. Бърни въздиша. Пак са те. Шиитите. Араби, казва Джо Голд. Патриотично ликуване просветва в шарещите му очи щом го докажат F-111, пак ще отлетят за Либия. Трябва просто да продължаваме да навлизаме в Иран и да му го начукваме на дъртия етолах. Езиците им обаче не са толкова бързи, като обикновено. Хари ги затрудни с въпроса, който не допускаше да е толкова политически. За евреите всичко, което пишеха по вестниците, се въртеше около Израел. Просто питах, казва той, какво си мислите, че е усещането? Да си седиш там, когато самолетът избухва. Басловия, че ще те събуди, отговаря Ед. Не са почувствали нищо. Намесва се Бърни загрижено, усетил притеснението на Хари. Абсолютно нищо. Станало е много бързо. Джо казва на Хари. Нали знаеш какво казват израелците? Щом трябва да имаме врагове, то слава Богу, че са араби. Хари е чувал това и преди, но се опитва да се засмее. Бърни казва, мисля, че на Енгстрам му трябва нов партньор. Аз го потискам. Нямаш никаква вина. Бърни. Аз си дойдох потиснат. В Клуб 19 предлагат чудесен асортимент от мезета в малки китайски купички, изрисувани с логото на Валхала Вилич. Две преплетени морско сини на цвят букви Пето Римско. Необикновените печени фъстъци, лешници и бадеми, а тънки солени пръчици, осолени тиквени семки, както и спирали, подобни на царевичен чипс, само че по-фини и люти в устата в онзи блажен момент, когато езикът ги докосваше преди кътниците да ги схрускат. Другите си взимат по-малко от тази солена салата само от време на време, но скоро купичката остава празна. Заека е изял 80% от съдържанието. Тия боклуци са фрашкани с натрий, предупреждава го Бърни. Да, но са полезни за душата, отговаря мухари с възможно най-религиозната шега, която се осмелява да направи. Кой е готов за още една бира? Падналите черпят започва да се отпуска мрачното му настроение и станява като струйка мастило в слаб спиртен разтворител. Той махва на сервитьора и му поръчва да донесе с четирите бири още една купичка солени мезета. Сервитьорът, приличащ на кентавър млад, испанец, с обеца по-голяма от Нелсоновата и златни варишки на китките, плахо кимва. Хари сигурно му изглежда огромен, застрашително бял и розов, подпухнал от задържане на вода заради натрия. Четиримата сигурно му се струват шумни и неконтролируеми. Грозни застаряващи гринговци. Още една струйка мастило. Хари отново се усеща тежък. Добрите моменти във Флорида никога не са толкова приятни, като онези пиянски следобеди в стария му голф клуб в Даймонд Каунти, летящия орел. Преди бъди Ингълфингър да се ожени за онази луда дългунеста хипарка Валери и да се премести в Ройерсфорд. Преди вълчанката на Телма Харисън да се влуши толкова, че да не смее да се покаже навън, поради което те се отказаха от членството си. И преди Синди Мъркет да надебелее и Уеб да се разведе с нея. В Флорида хората бяха толкова предпазливи, като че ли можеха да паднат и да си щупят таза от две бири. Целият щат беше чуплив. Синът ти играе ли голф? Пита го Джо. Не, никога не е имал желание. Нито пък време. И можеше да добави, никога не го беше канил. Какво прави за развлечение? Пита Ед. Тези мъже, осъзнава Хари, се опитваха да бъдат любезни. Поръчвайки по още една бира, той беше довел приятелското отношение. Установено при 19-та дупка до точка, отвъд която вече беше лесно. Сексапилните застаряващи съпруги на тези мъже ги чакаха. Трябваше да наваксат с клюките. Да прочетат писмата от отговорните си, проспериращи деца. Трябваше да си изчислят лихвите. Да учат Моисеевия закон. Представа си нямам, казва Хари. Шляя се с някакви типове от брюър, които май не са женени. Не съм го виждал да се забавлява много. Никога не си е падал по спорта. Така както ни го описваш, казва Бърни. Май той може да ти е баща, а ти негов син. Хари ентусиазирано се съгласява. С малко помощ от втората бира, той почти си го представя. Да, и при това син, който не изпълнява дълга си. Точно така ме вижда той, като стар в детинен човек, без задължение. Жена му изглежда нещастна. Това пък откъде се взе, Вярно ли беше? Помогнете ми, приятели. Кажете ми как сте превъзмогнали мисълта за секса и смърта. Така че вече да не ви тормози. Продължава. Цялото семейство и двете хлапета също изглеждат изнервени. Не знам какво става. А жена ти знае ли какво става? Тази тапачка. Хари отминава въпроса. Тък му с нощи се опитах да поговоря най-приятелски с хлапето, а той през цялото време псуваше Тойота. Компанията, която ни храни, която направи хора от него, и стареца му, и дядо му мошеника. А той само се оплаква, че тойотите не били ламбургинита. Господи, тази бира ми влезе бързичко. Вътрешностите ми са като пустинята гоби. Хари, не ти трябва още една бира. Трябва да се прибереш и да предложиш на близките си да отидете в Белмс. Б-Е-Л-М-С. Знам, че си мислите, че не мога да го кажа буква по буква. Всякакви стари коли, които можете да си представите още от преди да измислят волана. Даже преди скоростите. Честно казано, никога не съм си падал особено по кулите. Карам ги, продавам ги, но никога не съм ги разбирал тия проклети машини. За мен те всички са еднакви. Страхотни са, ако вървят, ужасни, когато се развалят. Мъжете започват да стават. Утре след обед да си тук с малката. Научи я на основните неща. Главата приведена, бавно замахване. Това беше Бърни. Ед Силбърстейн му казва. Упражнявай се да съкратиш се замаха си назад, Хари. Не трябва да махаш чак над раменете. Ударът е точно тук, точно до члена ти. Това е най-добрият съвет, който съм получавал от професионалист. Представи си, че удряш топката с члена си. Има чувството, че те са усетили мълчаливия му вик за помощ, за отеха. И стават още по-ревностни евреи заради него. Бърни се изправил и се надвесва над Хари. Кожата му е посивяла, по увисналата му гуша, пробягват сенки. Ние имаме един израз, казва той. Сурис. На мен ми се струва, приятелю, че имаш сурис. Е, май още не е станал дихокет, сурис, но си е сурис. Сурис, проблем. Бележка на преводача. Приятно опиянен от алкохола, въпреки че гърдите слабо го наболяват, а върхът на носа му започва да пари от слънчевото изгаряне, Хари няма никакво желание да се помръдне, макар че светът около него е в движение. Двама млади парковци от колежа, които ги притискаха отзад през целия следобед, са приключили играта си и карат видеоигрите до съблекалните да чороликат, бръмчат, подсвирват и блеят. Анимационни образи в хиляди цветове се появяват на екрана и изчезват. Той вижда как белите му пръсти с големи луни на ноктите, разсеяно бърникът в купичката с мезета, като че ли се опитваше да хване преплетените букви пето римско. Вредната храна е изядена не си спомня добре дали сервитьорът донесе друга купичка. Джо Голд с пясъчно руса гъста коса и увеличени от квадратните му очила трепкащи очи се навежда леко, като че ли нагласи крака пред някоя дупка и казва «Ще ти каже един еврейски виц». Ейп среща Изи, след като не са се виждали дълго време и го пита «Колко деца имаш, Изи?» Изи отговаря «Николко». А Ейп му вика «Николко ли? А кой ти досажда?» Смехът им изглежда забързан като действието в реклама на бира. Неестественият унисон в присмеха им прилича на Хари на предупреждение, че е пропилял деня си и че сега трябва да бърза, да бърза, за да навакса, както когато закъсняваше за училище и тичаше с онова блудкаво стягане в стомаха. Тримата му партньори, които се прибираха в сигурните си домашни огнища, го тупат по гърба и дори пощипват врата му, като че ли да го изтръгнат от някакво духовно вцепенение. В Флорида, Мисли си той, дори приятелството имаше някакво чупливо, временно качество, тъй като хората всеки момент можеха да си купят друго жилище и да се преместят или пък да се разболеят и умрат. Стиковете и обувките се оставят в клуба. Заека си тръгва, обут в мукасини, които са толкова големи, че краката му не се протриват в кожата им. Минава през паркинга по пешеходната пътека, разчертана на асфалта, през малко пешеходно островче, покрито с зелен външен мукет и се насочва към входа на блок Б. Отключва си и набира кода на алармата в тясното пространство, където го следят две телевизионни камери, дърпа вратата. Тя не жужи, а издава звук, като на отдалечаваща се пожарна кола и се качва с асансьора до четвъртия етаж. В апартамент 413, неговия дом далеч от дома, Дженис, прои децата играят на карти. Тоест, тримата играят, а Рой държи няколко карти и майка му му казва, Коя да пусне и коя да изхвърли. Лицето му изглежда подпухнало, като че ли е прекарал след обед, изпълнен с неуспехи и разочарования. Всички посрещат Хари като че ли ще ги спаси да не умрат от скука, но той се чувства толкова изтощен, че единственото, което иска, е да си полегне и да остави тялото си да се потопи в нищото. Пита, къде е Нелсън? Въпросът не е много подходящ, особено пред децата. Дженис и Прус се споглеждат и прорешава да отговори. Излезе с колата да свърши някаква работа. Тук, във Флорида, имат само една кола към Рито. Бяха оставили селиката на Хари в Пен парк. Една кола им върши работа, защото почти всичко, от което имат нужда лекарства, списание, фризьор, бански, топки за тенис може да се намери в комплекс Валхала. Магазинчето за хранителни стоки беше доста скъпо и Дженис обикновено правеше голям пазар веднъж седмично в Уин на километър надолу по Пиндо Палм Булевард. Пак веднъж седмично двамата ходеха до банката в центъра на Делион, на две пресечки от плажа. В банката винаги се носеше музика, даже отвън на площада. Сигурно бяха скрили колони между клоните на дърветата. Един-два пъти месечно ходеха на кино в огромния търговски център на Палмето Палм Булевард, на 3 километра от блока им. Но понякога минаваха по няколко дни, през които колата им просто си седеше на паркинга и събираше ръжда и бели птичи курешки. И каква работа има? Стига де е Хари, казва Дженис. Хората имат нужда от разни неща. Той, например, не харесва бирата, която купуваш. Предпочита други конци за зъби. И освен това обича да шофира, иначе го хваща клаустрофобия. Всички ни хваща клаустрофобия, отговаря и той. Но повечето хора не крадат коли, за да се оправят. Изглеждаш изтощен. Изгуби ли? Как позна? Ти винаги губиш. Играе с трима евреи, обяснява тя на снаха си. И те винаги му измъкват по 20 долара. Не бъди толкова предобедена, звучиш като майка си. И за твое сведение печеля точно толкова често, колкото и губя. Не съм разбрала някога да си спечелил. Те непрекъснато ти говорят колко си добър, и после ти взимат парите. Глупачка, нали един от тях изгуби 20 долара заедно с мен, той ми беше партньор. Тя казва спокойно, точно като майка си, без да се обръща към никого. Сигурно му ги връщат, наговорили се се. Изведнъж му хрумва, че тя говори тези ужасни и абсурдни неща, за да му отвлече вниманието от невъзпитаното, мистериозно отсъствие на Нелсън. Джуди казва, Дядо, вземи картите на Рой и ела да играеш. Той дори не знае как да ги държи и е ужасно нервен. Рой услужливо доказва мнението й, като хвърля картите върху кръглата стъклена масичка, точно както сутринта беше хвърлил лъжицата си. Мрази игрите, казва той изненадващо ясно, като онези старовремски кукли, които говореха, когато им дръпнеше една връвчица на гърба. Джуди светкавично го плясва със свободната си ръка. Блъска го си умрук по раменете и врата, а когато той изпищява, за да се защити, обяснява. Провали това раздаване и сега никой не може да играе. А аз щях да спечеля. Провнимателно слага на масата разперените си карти, обърнати надолу и с другата си ръка пухкава ръка с дълги нежни кости, придърпва ревящото момче към гърдите си. Виждайки това, Джуди пламва от ревност, очите й се зачервяват като на жена. Решила да се разплаче и се скрива в спалнята на Хари и Дженис. Проедва доловимо долови му се засмива. Самата тя изглежда изтощена. Всички са уморени и изнервени. Тя сякаш изпява над главата на Рой, така че Джуди да може да я чуе. Дженис се изправя, залитайки леко. Блъска стъклената масичка с крак и чашата из портокалов сок и кампари до изоставените й карти потреперва, а леният пръстен течност се разклаща, напомняйки му за езерцето, когато топката на Ед падна вътре. Пак си е облякла роклята за тенис. Засъхналите петна от пот под мишниците и приличат на континенти върху избледняла карта. Май ги преуморихме, обяснява тя на Хари. Направихме един огромен пазар, ходихме да обядваме в Бъргър Кинг. После си дойдохме и пруги заведе на басейна за около 2 часа. След това двете с Джуди отидохме до тенис корта да поудряме малко топки. Как се справи? Дженис се засмива, като че ли се изненадва. Всъщност, страхотно ще стане спортистка точно като теб. Заека отива в спалнята си. Ако с Дженис бяха сами, той щеше да си полегне на леглото, да прелисти няколко страници от историческата книга, която Дженис му подари за коледа, да затвори очи на фона на пресипналото цвърчене на птичето на Бора и да се отдаде на огромната тежест на съществуването. Но Джуди е легнала преди него на огромното легло с нефритено зелена покривка. Свила се е на кълбо, скрила лице, той ляга близо до ръба и й позволява да опре колене в тялото му. Възхищава се на косата й, на удивителното й съвършенство, на дългите бледи кичури, които на слънце потъмняват до лъскаво оранжево. По-добре си почини за бингото до вечера. Няма да идвам, ако Рой ходи, казва тя. Не се сърди на Рой, отговаря и той. Той е добро момче. Не, щях да спечеля. Вече бях взела дама с пътия, а купа и валето бяха в мен. А той развали всичко, и мама мисли, че е сладък. Откакто се е родил, получава всичко, само защото е момче. Той признава. Наистина е трудно. И аз съм бил на твоето място, само дето беше обратното. Имах сестра, а не брат. Не я ли мразеше? Тя отмества лице от сплетените си ръце и го поглежда с зелените си очи, които явно е търкала. Отговаря и, Не. Всъщност, честно казано, я обичах. Обичах ми. Тази истина го шокира. Той осъзнава колко малко хора в живота си е обичал така сляпо, без следа от присмех, като жилавата малка мим. Лицето й беше по-тясно и по-сурово от неговото. Имаше същата къса горна устна, само дето беше брюнетка и момиче. Той самият беше проектиран в друга тоналност и въпреки това мелодията беше позната. Спомня си лепкавата и ръка в своята, когато майка му и баща му ги извеждаха на неделната им разходка нагоре в планината до хотел Пинакъл и после обратно покрай каменоломната. Мим се вкопчваше в него и той изпитваше някакъв порив да я защити. Сигурно го беше изразходвал за други, за всички останали жени. Мим, неговата кръвна сестра, имаше някаква спонтанна власт над него, каквато никоя друга жена от тогава не бе успяла да наложи. Тя по-малка ли беше от теб? Да, по-малка от мен, както Рое е по-малък от теб. Но пък беше момиче, а момичетата не са толкова опаки, както момчетата въпреки че по свой начин Мим също беше опака. Когато стана на 16, направи живота на нашите истински ад. Дядо, какво значи опак? Ами, нали се сещаш? Подла. И натлива. Непокорна. Като татко ли? Не мисля, че баща ти е опак, просто е, коя беше онази дума. Нервен. Хората го дразнят повече, отколкото дразнят останалите. Много е чувствителен. От тези думи езикът му надебелява и съзнанието му се замъглява. Джуди, хайде да си направим едно състезание. Ти легни ей там, а аз ще легна тук и да видим кой ще заспи пръв. А кой ще бъде съдия? Майка ти, казва той, оставяйки му касините му да се изхлузят от краката му. Затваря очи за слънчевата светлина на Флорида, която е като от картичка и в интимното червено пространство на съзнанието си си представя как се спуска с колелото надолу по Джексън Стрит и после по Потър Авеню. Мим е седнала на кормилото на раздрънканото му синьо колело. Тя е на около 6, а той на 12. Ако минат през някой камък или дупка, тя ще полети, а той и колелото ще паднат върху нея, притискайки я към асфалта, съсипвайки красивото и лице за винаги. Лицето на жената е нейна съдба, но уверена в Хари, тя си пее. Той не си спомня песента, само усещането на откъсличните думи, които свистят по край ушите му докато дългата и е черна коса го шиба през очите и устата, правейки карането още по-опасно. Беше въвличал ним в опасност, но винаги я бе измъквал. Плодов пай, това беше една от песничките, които пееше из къщата, ден след ден, докато не ги побъркаше. Плодов пай и старомоден ябълко штрудел карат очите ти да горят, а коремчето пита, как си? Пудел. И след това така поглеждаше, че размиваше цялото семейство усеща как Джуди се измъква от мястото до него и крадешком, като малко дете, се промъква по край долната част на леглото и излиза от стаята. Вратата штраква, женски гласове шушукат. Шепотът им се смесва с съня му, някакво дълбоко пространство, амфитеатър с публика, пред която той изпълнява нещо. Въпреки, че в съня му няма друг човек, само това усещане за присъствие, за кънтящо, внушително, страшно значително присъствие. Събужда се изплашен, Струйка слюнка е потекла от ъгълчето на устата му. Чувства се като барабан, който току-що е бил ударен. Сега осъзнава, че мястото, което сънуваше, е собственият му граден кош. Сякаш се бе превърнал в собственото си сърце. Запахтян, дишеш тежко, задъхан мъж по средата на баскетболната площадка, очакващ свирката и високия скок. Гърдите бяха започнали да го болят на сън. Стара, Жалка болка, която свързва с крещящо лошото си представене на Голф, игрището след обеда, не можа да се съсредоточи, нито да се отпусне. Чуди се колко време е спал. Картичката от слънчева светлина, върхове на палми и далечни сгради с червени покриви, залепена от външната страна на плъзгащия се прозорец, е потъмняла, очертанията й са размити, а звуците на Голф, прицелните удари, редуващи се с напрегната тишина и несъзнателни викове на триумф, или разочарование, са престанали. Във въздуха отвън, като трептящи гирлянди над паркинг с употребявани автомобили, птичките си чуроликат една на друга, разменяйки новини от деня. Тези час два преди вечеря, когато играта. Последни забивки в коша, закачен на гаража в двора. Беше най-напрегната, сега са се превърнали във време за дрямка, през което той бавно потъва към земята с изхабените си мускули и увеличаваща се тластина, трябва малко да поотслабне. Джуди е сама във всекидневната и мълчаливо прехвърля каналите напред-назад. Различни лица, чернокожи в семейство Джеферсън, бели в семейни връзки, умолително се появяват и изчезват между кадри на бирени кутийки, хвърлени във водопади на забавен кадър. Джордж Буш влачи пушка и шобраците на Тексас, някакъв фермер от Флорида, ръкомаха към изгорелите си ниви, детектив от Скотланд Ярд, изнася малка лекция, сочийки скица на багажното отделение на самолет. Какво казва?, пита Хари, но образът изчезва, заменен с друг, на морска крава, на която някакъв ненормален еколог с конска опашка имплантира устройство за проследяване. Страстното нетърпение от това дете, ненаситността му за образи изтрива морската крава. Дай два канала назад, моли Хари. За самолета на Пан Ам. Било е бомба глупчо, отговаря му Джуди. Няма какво друго да е. Деца вярват, че което пишат по заглавията на вестниците, се случва само с други хора. За Бога, успокой се с това дистанционно. Чакай да си взема една бира и ще те науча на една игра на карти. Къде са останалите? Баба отиде на някаква женска сбирка. Мама приспива Рой, а баща ти. По средата на изречението се сеща, че не трябваше да повдига въпроса. Но думите му вече са изкочили. Джуди вдига рамене и довършва изречението му. Още не се е появил. Оказва се, че тя знае да играе руми и дори го хваща с три еднакви карти, които изчакваше да хвърли, когато му дойдеше джин. Хванат е, смехът им довежда про от спалнята облечена в къси бели панталонки, които широките и бедра са изпънали на хоризонтални гънки. Лицето й се е набраздило от гънките на възглавницата и изглежда леко размазано и подпухнало от сън или от плач. Колко показателна е женската плът. Краката й са дълги и боси, улющеният ти лак се вижда. Хари пита с Нахаси. Какво става? Тя също вдига рамене. Освен да отидем да вечеряме, когато Дженис се върне. Ще дам на Рой малко ябълково пюре, за да издържи до тогава. Хари и Джуди изиграват още една ръка руми, докато протихо потропва в кухнята и след това гука на Рой. Вечерите тук идват без много да се церемонят. Изведнъж въздухът отвъд балкона посивява като лека мъгла. Мирисът на морето се носи през плъзгащите се врати, а звуците на птиците и голфа замират. Спокойствие. Дразни се, когато Дженис се връща с онази агресивна жар, която придобива от женските сбирки. О, хари, и вие, мъжете, сте толкова ужасни. Не само, че са ни смятали за роби, но и всички тези патриархални религии са се опитвали да ни накарат да се чувстваме виновни, че имаме менструация. Твърдели са, че сме нечисти. Съжалявам, отговаря той. Гадна работа. Професорката ни каза, че това е първородният грях на Ева. Продължава Дженис, вече към Пру. Имаше нещо общо с ябълката, която била червена като кръв, но не можах да разбера какво точно. Хария прекъсва. Случайно някой от вас, Еви, да умира от глад като мен. Купихме ти доста здравословни неща за похапване. Казва Пру. Сушени кайси и без сяра, без солен бананов чипс. Това ли има в онези найлонови пликчета? Реших, че са за китайска храна и че не трябва да ги пипам. Хайде наистина да отидем на вечеря, решава Дженис. Ще оставим бележка на Нелсън. Пру, служи си някаква стара рокля. Вечер не разрешават къси панталони и мъже без сака. Мидхол в блок Бънат Клуб 19 е комбинация между ресторант и тържествена зала. От една страна има менюта с цени и сервиторки в къси златисти униформи, които наподобяват логото с преплетените букви на Валхала Вилич. Изрисувано тук тамей с интериора, когато декораторът се е сетил, и дори има отделен сервитор за вино с летен смокинг и синджирче на врата, приличащо на варига за заключване на колело. От друга страна, още с влизането се вижда информационно табло, отрупано с обяви, брошури и цветни листовки за тази или онази лекция, концерт или танцова забава, или беседа, която можеш да посетиш, а докато се храниш, в среда и събота вечер в отдалечения край на залата се играе бинго. То се излъчва от нещо като сцена с микрофон зад една огромна широка колона, която поддържа куполообразния, обсипан със звезди таван. Част от тавана всъщност е прозорец. Възможно ли е онова странно? Дълбоко. Лично пространство в съня му всъщност да е било тази зала, която бе изникнала във въображението му, защото беше гладен. Заека се чувства като Марти Тотеро, загледан така в менюто, изправен за хиляден път пред същия стар избор между бивтек и телешко, свинско и шунка, скариди и миди, риба меч по каджунски и филета от морски език с миди, гъби и артишок, нарязан на сърчица. От двете широки страни на колоната има огромни зацапани керамични фрески, изобразяващи викинги. Мечове с широки остриета, шлемове с рога и кораби с глави на дракони стърчат от емайлираната купчина в безброй хабени цветове, но мъжете, които притежават и носят и плават в тези изпъкналости, са погълнати от налудничева плетеница от ръце и крака и мълни, нещо като кървава кошница в чест на историята. 71. Монотонно напява мрачният мъжки глас и зад колоната. 71. Трудно е да се разговаря, докато цифрите кънтят от тон колоните. Про се грижи за Рой и го придумва да хапне печено картофче и една единствена пържена скарида. Дженис убеждава Джуди да си поръча Омар, и след това и показва как да го разчупи, как да избута с пръст голямото извито парче бяло месо нагоре по сварения задник на бедното същество и как да измуче малките парченца от опашката, така както смучим листата на артишока. Заека, който си е поръчал бифтек, едва издържа тази гледка. За него яденето на омар, множеството му меки крачета, очите върху стълбчета, изпечените му до червено антенки. Прилича на кошмар, падение до гърчещото се, дращещо зараждане на живота. Раците и мидите също гледа как старците из цяла Флорида се тъпчат с тези мръсни, лепкави, отвратителни неща и на всичкото отгоре ти разправят, че са полезни, много по-полезни от бифтеците и хамбургерите, които обикновено си поръчва. Въпреки, че няма нищо против свински шишчета или телешка пържола, или резен шунка с пръстен на нас, или парченца, печена ябълка, нарязани като луна, с гарнитура от мазни холандски пържени картофи, като разпадаща се купчина чипове за покер. Така поне сервираха шунката в Пенсилвания. Тук, във Флорида, човек не можеше да си поръча наденица, или поне не онази пикантна свинска наденица, с която беше израснал, или наденички, накиснати в кленов сироп, или ябълков пай с много канела, и дори пай плодов пай. Преди няколко години Дженис ходеше по разни сбирки за здравословно хранене, и когато се върнеше, непрекъснато му повтаряше, че си задръства артериите с всичката тази мазнина и тесто. Известно време от тях имаше бум на салати, на нискокалорични спагети и риби, и птиче месо, но когато ходят в Мидхол, той може да си поръча каквото си поиска. Когато поръчваш бифтек, трябва да уточниш, че го искаш препечен, в противен случай ти го сервират суров, гумен. Отвратително. Всички неща, които задоволяват апетита на човек и изглеждат толкова красиви, ти се струват отвратителни, когато не си гладен. Месо за еднократна употреба. Съвършените малки ръце на Джуди лъщят от Омара. Тя пита майка си нещо, и той вижда как устните на промърдат в отговор. Но Божественият глас веднага заглушава думите им с тържественото си. 27. 27. Какво казваш, миличко? Пита той засрамено. Да не би слухът му да се влушава, или сега хората говорят различно. В телевизионните предавания с английски актьори има цели откази, в които не разбира нито думичка. Особено, когато говорят с акцента на простолюдието. В някои филми също. Най-вече в любовните сцени, когато звездите доказват своето охлаждане на чувствата пред тинейджерската аудитория и само си подхвърлят реплики. Промо обяснява. Притеснява се, че баща и няма да има какво да яде. Тя се насилва да се усмихне с кривата си усмивка. Да не би тази гримаса да е някакъв знак към него. Вопъл, приканващ го да се съюзи с нея срещу Нелсън. Изкрящите зелени очи на Джуди се обръщат към дядо й, като че ли очаква той да направи някаква коравосърдечна забележка. Той обаче и казва, не се притеснявай, Джуди. Тук сервират до 9 часа, в клуб 19 на долния етаж правят сандвичи до полунощ. И нали видя, шосе 41. Във Флорида има милиони заведения за бедният и гладен татко. Долната усна на момичето потреперва и тя изтърсва. Може да няма пари. Защо пък да няма пари? Тя обяснява. Той често няма пари. Сметките пристигат и дори понякога в къщи идват някакви мъже и мама не може да им плати. Осъзнава, че е казала прекалено много. И очите й се преместват върху лицето на майка й. в страни и избърсва някаква трохичка от устата на Рой. Напоследък сме малко притеснени. Хари иска да продължи. Така ли? Не е възможно. Той изкарва по 50 хилядарки годишно заедно с бонусите и премиите. Баща ми ни изхранваше с по-малко от 2000. Хари, намесва се Дженис с гласа на майка си, преди да умре, когато старата вдовица беше придобила навика да се разпорежда. Сега хората имат нужда от повече неща, отколкото е имал баща ти. Тогава светът беше по-простичък. Много добре си спомням, нали и аз съм живяла по нова време. Как се забавлявахме, когато ходехме по срещи. Отивахме на кино за 75 цента на човек или пък на мини-голфа на шосе 422, който беше още по-ефтин. После пиехме по една сода в пенсиуприм и смятахме, че сме прекарали добре. Повече от добре, спомня си той, особено ако после в колата след всичкото целуване и стискане на голите и цици, за да се възбуди. Дженис го допуснаше в себе си, в топлите си, влажни и леко хлъзгави като копринен пантов местенца. Понякога, когато беше неразположена, или пък се правеше на целомъдрена, го хващаше в ръка, докато той правеше движенията и свършваше. Бяла като месо на омар течност. Шокиращо бяла и се бършеше трудно. Най-много му харесваше, когато Дженис сядаше върху него и задникът ти беше в ръцете му, а циците в лицето му. И грижливо отнасяше спермата му със себе си. Все едно пускаш писмо в почтенска котия. Тя продължава. Но мисълта е поела съвсем различна посока от неговата. Нелсън е длъжен да има хубави костюми, за да изглежда подобаващо във фирмата, а днешните деца вече не се задоволяват само с площадка и топка, искат видеоигри. Господи, с 50 хилядарки, може да се купят доста видеоигри. Ще му стигнат да отвори цяла видеотека, ако само за това ги харчи. Шегувай се, но онзи огромен хамбар на мама не спира да гълта пари. Нали Пру? Изтръгната от учтиво усмихнатия си Унес. Прусил Хилва и признава. Наистина гълта доларите. Крият нещо от него, чувства го. Невидимият мъж злокобно изрича. 56. 5. 6. Някакъв разтреперан старец, толкова обезумял от радост, че едва не се задавя, изграква. Бинго! в 111 беше казал Джо Голд. Поснете ги да полетят до Либия. Хари казва. Не знам какво по дяволите става тук. Никой не му противоречи. Рой се унася, тънка люспа от скари да проблясва по отпуснатата му долна устна. На Хари изведнъж му се дояжда орехов пай. Опитва се да придума Джуди да си поръча десерт, за да му прави компания. Лимонов пай, тихо напява той. Можеш да го поръчаш само във Флорида. Единственият шанс в живота ти. И защо е толкова специален, не е много сигурен. Излъгва. Миниатюрни нежни зелени лимони, които растат само във Флорида. По другите места, Условията са прекалено сурови за тях, много е студено и ветровито. Тя се съгласява, но после само чувърка коричката, така че след като я е накарал да си го поръча. Той се чувства длъжен да изяде и нейния пай, след ореховия си пай, гарниран с огромна топка сметанов орехов сладолет. С напредването на вечерта отсъствието на Нелсън се усеща още повече. Дженис и пропият пият безкофеиново кафе и зажаднели да си побъбрят, наблюдават как Хари дояжда десерта на Джуди. Всъщност, лакомията е нещо като спортен подвиг, упражнение за разтягане. Коремчето пита как си. Сервиторката в златиста униформа най-накрая идва с сметката им и докато подписва чека, Хари се чувства като бог, който пуска мълнии. Сумата ще се появи в месечния им отчет през следващата година, когато светът значително ще се е променил. Колко натъпкан се чувства, излизайки на нощния въздух. Един величествен мъж сред подчинените си. Хари носи рой, който заспа по време на десерта. Дженис и са хванали Джуди за ръце, и понеже се е държала добре през цялата скучна вечеря и разрешават да се люлее между тях. Тя се кикоти, докато двете пъшкат от усилие. Няколко улични лампи между блок, а иба са мистериозно разбити на високите си, излъскани алуминиеви стълбове. Те са там някъде престъпниците, наблюдават и чакат охраната да им даде знак да штурмуват крепостта с заспали пенсионери. В този тъмен участък звездите скачат отгоре им от топлото черно небе. Нощен Флорида възвръща част от субтропичната си същност преди хората да култивират плодородните и равнини. Тук е възбуждащо, като на палубата на кораб. Въздухът има привкус на сол, на гниещи палмови листа и на блато. Звездите тук са по-ярки, по-многобройни. Просналата се като килим трева, свети Августин, има странна пореста матова текстура и всяко стръкче изглежда като тъмен металик, Моравата плътно закрива кръглите глави на праскачките. Кожата, която хората са натрапили на природата, е толкова тънка, че става на дубки, в които се навират броненосци. Трогателните, объркани същества се появяват на разсъмване по средата на Пиндо Палм Булевард и стават жертва на ранното сутрешно движение на колите. Те дори не се сещат да се свият на кълбо, а скачат нагоре във въздуха. Докато дъхът на Ройна влажнява врата му, а детската му главичка тежи като камък на рамото му. Хари поглежда към звездното небе и си мисли, няма милост. Ярките големи звезди го притискат и галактическата бездна за миг го кара да се почувства, като увиснал с главата надолу. Входът на блок Б примамливо се мержелее, огрян в жълтеникава светлина. Петимата енгстремови се справят по свой начин с мъчителната болка в тях, тормозещото отсъствие на Нелсън. Те минават пипнешком през охранявания вход, влизат в асансьора, вървят по коридора в сребристо и прасковено, Смутено, отбягвайки погледите си. Докато майка извива Рой, Джуди се настанява пред телевизора и превключва от чудесни години на Нощен съд и след това на някакъв френски филм с Жерар Депардио, който участва във всички френски филми. Този път играе ролята на мъж, който пристига в някакво село и си присвоява самоличността на друг мъж, както и жена му. След кратко колебание, младата вдовица, омърсена и самотна, го приема за нейн съпруг. И това опиянява Хари. Трябва да издадат закон да си сменяме самоличността и семействата на всеки 10 години. Джуди обаче превключва канала и най-накрая Пру се развиква и нарежда да се приготвя за лягане на дивана. Всички ще излязат от всекидневната заради нея, въпреки че не разбира защо не прие предложението на баба си и дядо си да спи сама в стайчката до да спалнята им. Момичето избухва в сълзи, което действа успокоително на всички тъй като им служи като отдушник на обхваналото ги чувство на изоставеност. Дженис казва на Хари, ти си ляга и скъпи. Изглеждаш изтощен. Аз съм прекалено напрегната от кафето, за да заспя. Двете спро поседнем в кухнята. Кафето не беше ли без кофеиново? Беше се надявал да я има, да чувства дребното и стегнато загоряло тяло в леглото до себе си. С тези хора в дома им нямаха и секунда за себе си. Спомените му го бяха възбудили. На 52 и дупето й още беше стегнато. Не като на Телма, която накрая съвсем се отпусна. Такова си поръчах, отговаря Дженис. Но всъщност изобщо не им вярвам. Мисля, че в повечето случаи ти казват, че е безкофейново, просто за да млъкнеш. Не стойте до късно. Някакъв импулс го кара да добави, за да я успокои. Хлапето е добре, трябва да изпусне парата. Произненадано го поглежда, като че ли е казал повече, отколкото знае. Чувства се длъжен да уточни. Явно по някаква причина и Тойота, и аз му бъркаме в здравето. Отново никой не оспорва думите му. Фантазиите за Америка доведоха до две напълно противоположни мнения, които в крайна сметка достигнаха същата точка на инжектиране на определена доза предпазливост по отношение на златната мечта, чете той в леглото от историческата книга, която Дженис му подари за Коледа, за ролята на Холандия в Американската революция. До този момент не знаеше, че холандците са изиграли някаква роля. Според една школа Америка е прекалено голяма и прекалено разединена, за да стане някога една държава. Комуникациите са прекалено разтеглени, за да може страната някога да се обедини. Самото изречение го кара да се чувства огромен, отпуснат, разтеглен. Хубавото на историята е, че веднага те приспива, прехвърля страницата, да препрочете нещо забавно, което беше срещнал предната вечер. Климатът в новия свят, според известен френски трактат, преведен на холандски през 1775, е направил хората равнодушни и мързеливи. Те могат да станат щастливи, но никога силни. Америка, твърдял този учен, е създадена за щастие, но не и за империя. Друг европейски учен заявява, че местните индианци имат малки репродуктивни органи и ниска сексуална мощ. Може би ако Нелсън беше по-висок, щеше да е по-щастлив. Но височината не те прави автоматично щастлив. Хари беше достатъчно висок, а пък като се гледа, понякога големината на отражението му в някоя витрина или огледало в магазин за дрехи го стряска. Всъщност го ужасява. Заема толкова много място на света. Продължава да чете. Очаквания за доходоносна търговия. Морска битка. Комплициран въпрос. Нарастващо напрежение. Неутрални позиции. Френска убедителност. Дебати в провинциалните щати неограничената охрана би се превърнала в друго изпитание на егото като повод за война. Той прочита последното изречение още веднъж и осъзнава, че няма никаква представа за какво става въпрос. Мозъкът му прави късо съединение, както по време на сън. Гаси лампата. Под вратата се очертава тясна ивица, светлина, прилична на фосфоресциращ предавател, издаващ звуци. Чува шепота на Дженис и прул подрънкване на чаши, стъпки и след това стърженето на звънеца, забързани стъпки, женски глас. Нервно повишен, както когато говорим по високоговорител, когато не сме сигурни, че работи, и след това, в някаква по... Дълбока гънка от неспокойното му раздуто съзнание, отварянето на вратата, гласа на Нелсън, дълбок сред гласовете на жените, и вече заспивайки като на сън, смях. Всички се смеят. Виещ звук, някакви хлапета кусят за част на голф и грището с онези отвратителни косачки смакари. Изплашените чайки крещят. Норфолкският бор склони, разпределени правилно като преградите на парапета на балкона му. Странно. Още е във Флорида. Още е жив. Хладният, солен сутрешен въздух полъхва от залива през пролуката на плъзгащите се врати. Дженис спи до него. Топлината на тялото я е малко противна, а тъмните изпластени кичури са залепнали от пот по Косата ѝ е побеляла най-малко там, на тила, като някакво тайно гнезденце от старата й, тъмна копринена същност. Спи по корем, далеч от него, и през хладните нощи дърпа завивката към себе си и го отвива, а когато е топло, я отмята върху него и всичко това ушна сън. Заяка се измъква от огромното легло, отива в банята с розовата вана и душка бинка и уринира в туалетната чиния от същия розов порцелан. Сяда на чинията, защото така издава по-малко шум и опръсква предната й част. Измива зъбите си, но решава да не се бръсне. Ако се забави, Дженис може да му се изплъзне и да се скрие сред другите, както прави напоследък. Той предпазливо се промъква в леглото с надеждата, че шумоленето на чершафите и лекото надигане на матрака ще я събудят. Когато това не става, той я побутва по рамото. Дженис прошепва. Спиш ли? Гласът ти е приглушен. Какво? Остави ме на мира. В колко часа си легна? Не посмях да погледна. Към един. Къде е бил Нелсън? Какво обяснение даде? Тя не му отговаря. Прави се на заспала. Той чака, нежно я погалва по рамото. Онзи френски филм с нощи го беше възбудил с идеята си за напълно непозната жена, за това да се притиснеш до нея, до дребното, топло загоряло от слънцето тяло. Съпругата може да е непозната колкото и една курва. Точно в това е красотата на отношенията между мъж и жена. Тя казва, без да си обръща главата. Хари, ако ме докоснеш още веднъж, ще те убия. Той обмисля това и решава да мине в контраатака. И къде по дяволите е бил? Тя се обръща, предавайки се. Дъхът ти мирише на цигари. Уж ги беше отказала, но всеки път, когато е около Нелсън с неговите камел и проснените палмал, тя пак започва. Не знае къде точно е бил. Просто е карал колата. Казва, че имал нужда да се поразходи. Флорида е толкова задушаваща. Хлапето е право. Животът тук се ограничава до тесните пътеки, които си си направил. До Уин Дикси, до киното, до търговския център Палмето Палм, Palm, до лекаря, до спортния магазин и обратно. Между тези пътечки, като че ли не съществува нищо, само множество еднакви палмови дравчета и кактуси, и жадна трева, и празна слънчева светлина, хотели, в които не отсядаш, и плажове, до които не те допускат, и във вътрешността, места, където няма смисъл да ходиш. В Пенсилвания или поне в Даймонд Каунти всичко е стабилно павирано с спомени и където и да отидеш, вече си бил там и преди. Облизвайки устни с гримаса, като че ли гърлото я боли, Дженис продължава. Карал по шосе 42 почти до нещо, което звучи като напалс, И като огладнял спрял в някакъв ресторант. Обадил ни се по телефона, но никой не му отговорил. По едно време се замислих дали да не го изчакаме, но ти каза, че си толкова гладен. Правилно, аз съм виновен. Не си скъпи, не си виновен само ти. Децата също бяха нервни и притеснени и аз си казах, че животът трябва да продължи и че вечерята ще ни разсее. Но пак той казва, че ни се обадил сигурно точно като сме излизали и там, където е бил, от една бира минал на втора и след това се загубил на връщане. Нали знаеш как, ако пропуснеш отклонението при Пиндо Палм, много мили след нея, всичко ти изглежда еднакво. Не мога да повярвам, казва Хари. Усеща как гневът кипи в гърдите му и сяда в леглото, за да отпусне напрежението. Без да каже и думичка на някой, изчезва за колко? 8 часа. Той наистина полудява. Винаги си е бил на настроение, но това е налудничево поведение. Хлапето има нужда от помощ. Дженис казва, беше абсолютно трезвен, когато се прибра, и донесе цял куп от онези малки, непотребни елигаторчета. Двете спру не можахме да не се разсмеем. По едно за децата и дори едно за теб. От ония са стойка на играч на голф и с стик в малките му крачета. Тя отмята завивката от скута му и докосва задрямалия му пенис през отворената цепка на пижамата му. Как сме тук долу. Вече изобщо не се любим. Но сега вече той не е в настроение. Плясва ръката й, покрива се с завивката и казва, скоро правихме любов, точно преди Коледа. Много преди Коледа, казва Дженис, без да помръдва глава, и за момент той е обхванат от безумната надежда, че тя пак ще отметне завивката и просто бързо ще поеме члена му в устата си. Първото нещо, което правеше Телма, докато се срещаха тайно през последните 10 години. Но духането никога не е било в стила на Дженис. Трябва да е много пияна, но той никога не я е харесвал пияна. Някакъв хаос, който го плаши, се надига в нея и заплашва да погълне целия свят. Казва му, добре, остава за теб, мой човек, за да подчертая, че той е отказал, в случай, че после я поиска и става от леглото. Влажната и нощница се е навила около кръста й и преди да я дръпне надолу, той се възхищава на стегнатия бял задник над загорелите й бедра. Гузно я чува да пуска водата в туалетната чиния в банята и после със сърдито трополене пуска силно душа. Представя си точно как изглежда, когато излиза от банята с прозрачна шапчица за баня върху косата с дупе и побеляла от капчиците вода путка и съжалява, че трябва да живеят двамата с малката му мургава жена, опоритата му срамежлива глупачка от рода Спрингър, в свят на най-често пропуснати сигнали. Двамата бяха запратени тук, във Флорида, както никога до сега не беше се случвало в живота им и се справяха, като си обръщат гръб и ставаха все по-дебелокожи. Той играе голф 3-4 пъти седмично, а тя ходи на тенис или на сбирките си и по разни ангажименти. Когато тя излиза от банята в хавлиената си роба, той е още в леглото и чете от книгата си за британската намеса срещу холандските търговски кораби, защото Франция възстановява западналата си флота с балтийски дървен материал, доставен с холандски кораби, в случай, че Дженис реши отново да се пробва за секс, но от другия край на апартамента се чуват гласовете на децата и измъчения майчински глас на Пру, която им казва да пазят тишина. Хари казва на Дженис: Дай да обръщаме повече внимание на Джуди и Рой днес. Изглеждат доста тъжни, не ти ли се струва? Тя предпазливо замълчава. Приема забележката му като удар срещу родителските грижи на Нелсън. Може и така да е. Самият Нелсън има нужда от родителски грижи. Винаги е имал нужда и така и не беше получил достатъчно. Заека беше чел някъде, че когато не получиш достатъчно отдадено нещо в точния биологичен момент, се стремиш към него, докато умреш. Пита, за какво толкова си говорите двете с пропостоянно? Тя отговаря с стиснати устни. О, женски работи! Ще ти се сторят скучни. Дженис винаги придобива странно смръщено, напрегнато изражение, когато се облича. Дори да си облича само панталони и тениска, за да напазарува в Дикси, тя хвърля един обвиняващ поглед към огледалото, готова да приеме смело най-лошото. Сигурно, съгласява се той, приключвайки разговора, защото знае, че така ще накара Дженис да му разкаже повече. Точно така и става. Притеснява се за Нелсън, казва тя и подбира следващите си думи, връхчето на езика и се промъква навън и притиска горната й устна в усилието и да мисли. Заяка обаче рязко казва. Кой не би се притеснил, Обръща се с гръб да си обуе долните гъщета. Още носи боксерки. Рут се беше изненадала онази нощ преди толкова много години и той винаги се сеща за това. Днес е решил да бъде примерен дядо и се опитва да се облече подобаващо. Дълги ленени панталони с цвят на яйчена черупка, с маншети, вместо мръсните му стари карирани, разкроени панталони за голф и вместо плетено поло, истинска риза, 100% памук с сини раета и къси ръкави поглежда се в огледалото, напуснато от образа на Дженис, и дълбоко в себе си се шокира от размерите на това, което вижда. Лицето му е подпухнало и прилича на луна, с малкия му изгорял от слънцето нос и ледено студените очи и саркастична малка уста, свита в центъра, над челюста, челюст без кости, която е натрупала тластина дори пред ушите му, където Джуди има копринен мъх. А той се очудва на Нелсън, собствената коса на Хари, Русият и цвят е зацапан и посивял, оредява зад слепоочията му. Въпреки, че е висок, отпуснатият му корем, под ризата си личи, цяла буца, която сигурно тежи, колкото умиращо от глад етиопско дете, трябва да намали храната. Има чувството, че при всяко негово движение тежеста придърпва сърцето му. Парещо усещане, като че ли някакво дете в тялото му си играе с запалени кибритени клечки. На първа страница на Press, оставен на кухненската маса, има цветна снимка на хилаво бледо момиченце на една годинка, което починало предишната нощ поради липса на донор на черен дроп. Името й било Амбър. Имаше и заглавие, гласящо, че според Скотланд Ярд в самолета на Пан Ам, полет 103, със сигурност е имало бомба, точно както казваха Ед Силбърстейн и Джуди. Метални парчета, багажно отделение. Пластичен експлозив, който може да приеме всякаква форма. Вероятно от висококачествения чешки тип, който наричат Семтекс. Хари се ужасява само докато чете статията, мисълта за всички тези тела в пълно съзнание, които изведнъж се оказват заобиколени от нищото, замръзващи и локърби, неясен рояк от блещукащи звезди под тях, за секунда всичко се преобръща без пощада. Друга статия гласи, че кметът на Форт Майерс вече е на мнение, че полицията е действала правилно при арестуването на Дион Сандърс. Ново заглавие смъртоносно замърсяване на лейк у също така разкъсана облачност. Днес е денят, заявява той. Дядо ще ви заведе на страхотни места. Джуди и Рой го поглеждат с месица от подозрение и надежда. Дженис казва, Хари изяж още един от тези черешови десерти, преди да се развалят. Купихме ги за децата, но и двамата казват, че не обичат за червени полутечни неща. Защо искаш да ме умориш въглехидрати? Пита той, но все пак изяжда десерта и обърсва сладките захарни трошици с върховете на пръстите си. Извисила се над седналия Хари, с бедра на нивото на очите му, проколебливо пита. Вие двамата ще имате ли нещо против да отидете сами с децата на тази екскурзия? Нелсън не можа да заспи с нощи и ме държа будна почти цяла нощ. Просто няма да издържа на пътуването. Наистина изглежда бледа и изморена, хлапето наистина я бе държало будна с хленченето си и какво ли още не. Дори луничките й изглеждат бледи, а устните й, които на летището бяха толкова меки и топли, са примирено свити и изкривени на една страна. Дженис казва: Разбира се, скъпа. Наспи се добре и после двамата снели може да направите нещо здравословно и забавно. Ако ползвате басейна във валяла, напомни му, че трябва да си вземе душ преди и след басейна и да не скача от трамплина. Джуди засмяно я прекъсва: Татко се плесва по корем. Не се плесва, татко. Ти се плесваш, казва Рой. За Бога, скастрия ги Хари. Не започвайте още от тук. Още не сме влезли в колата. Качват се в колата в девет и половина, запасени с тройна опаковка бисквити и шест кутийки кока-кола, започвайки дългия ден, който години наред щеше да се споменава в семейните спомени като деня, в който дядо изяде храната на папагала, въпреки че храната не беше точно за папагали и той не яде много от нея тръгват по шосе 41 към Форт Майерс и спират в зимната къща на Томас Алва Едисон, което почти ги довършва. Паркират към Риту и минават под гигантски бълбаб, който, според табелата, бил подарен на Едисон като крехка вейка от някакъв финансов магнат от онова време, Харви Файерстоун или Хенри Форд, и който се е превърнал в най-големия бълбаб извън Индия, където едно единствено дърво може да подслони цял ориенталски пазар. Бълбабите растат, като разпростират корените си и изкарват филизи, които се превръщат в нови стволове и заприличват на нещо като патерици. Докато клоните се разпростират и разпростират, тези зловещи дървета биха заели мили, ако никой не ги спре. Как ли умират, чуди се Хари. Оказва се, че човек не може просто да се разходи из къщата и градината, а трябва да се присъедини към някоя група. И то за 5 долара на човек. Джуди и Рой пошторяват, като чуват това. Представят си, че ще бъдат заобиколени от тълпи стари пенсионери с бейсболни шапки и слънчеви очила с повдигащи се стъкла и онези бастуни, които се разтварят и се превръщат в еднокрако столче. Няколко инвалиди в колички се присъединяват към увеличаващата се групичка, която чака да започнат. Джуди с преждевременно издължени крака в къси розови панталони и смешни червени петнаруш по бузите заявява «Изобщо не ме интересуват някакви си тъпи градини». Искам да видя машината, която прави електричество. Рой с отпусната малка уста, изцапана с шоколад от бисквитите, гледа втренчено с влажните си кафяви очи, като че ли ще се разтопи от жегата. Хари обяснява на Джуди. Не съм сигурен, че има машина, а само най-първата електрическа кружка, която се изобретили. А на Рой казва, ако много се умориш, ще те понося. По някакъв сигнал, който той пропуска, те остават последни. Всички, включително инвалидите в колички, излизат от навеса и се скупчват на едно място с прашна сива пръст, задушлив въздух и остри като нож сенки на листа. Екскурзоводката е възрастна предвзета дама с синя коса и фирмена шапка, която рецитира на изостените фрази. Първо им посочва кигелия пинната кренвиршовото дърво от Африка. Плодът прилича на кренвирш и оттам е дошло и името му. Той не се яде, но се използва като лекарство от африканците, които са изключително суеверни и го обожествяват заради лечебните му свойства. Отсреща е дървото, наречено пържено яйце, тъй като цветовете му приличат на яйца на очи с жълтъка отгоре. Засадено е там, в случай, че обичате яйца с кревирше си. Групичката любезно се засмива. Някои от по-възрастните всъщност се смеят повече от любезно, като че ли това е най-забавното нещо, което са чували през дългия си живот кога ли сивите клетки започваха да изгасват масово. Кога ще започне да се случва и на него, чуди се хари. Или вече беше почнало. Човек не знае това, което не знае. Безна отвън, без на отвътре. Екскурзоводката им, окоръжена от добрата реакция на публиката си, им посочва още смешни дървета. Динаметеното дърво, хурац репитанс, чието плодове експлодират, когато озреят и рядката южноамериканска цецропия, ленивото дърво, което всъщност беше единствената възрастна цецропия палмата в САЩ. Листата й бяха като велур и никога не се разлагаха. Хари се чуди защо ли на Господ му е трябвало да създава всичките тези трикове сам самичек в амазонската джунгла. Те са шоколадово кафяви от едната страна и бели от другата и поради необикновената им форма и трайност са много търсени за букети от сухи цветя. Можете да си купите такива листа от магазинчето ни за сувенири значи го е създал, за да има какво да си купуват хората от магазинчетата за сувенири. След това стигат до Ентеролобиум цислоцарпум, познато като дървото ухо. Семениците, рецитира екскурзоводката, наподобяват човешко ухо. Групичката туристи, вече готови да се смеят на почти всяко абсурдно нещо, което Господ е създал, хихикът и екскурзоводката си позволява една самодоволна усмивчица. Толкова добре познава тези дървета, думите си и тези хрисими оглупели туристи. Малка, нежна като велур ръка докосва Хари. Той се навежда към изящното гримирано, зелено околичице личице на Джуди. Забелязва, че Пруя позволила да си сложи и малко червило, за да бъде този излет още по-важен. Разглеждане на забележителностите с дядо и баба. Ще го помниш завинаги, когато те си отидат от този свят. Рой пита прошепва Джуди тихичко, но гласът ти се издига от безпокойство. Кога ще свърши? Току-що започна, казва Хари. Дженис започва да си шепне нещо с тях. Вниманието й може да бъде задържано, колкото и на децата. Няма ли да можем да си тръгнем, преди да ни поведат през улицата? Обиколката е еднопосочна, казва Хари. Хайде, хора, да продължим. Той вдига малкия рой, чиято тежест се е удвоила от скука и го понася през улицата, която някога е била коларски път и от двете страни, на която мистер Едисон, както екскурзоводката непрекъснато го нарича, като че ли е нейн любовник с огромен член, решил да засади кралски палми. Подобни диворастящи кралски палми растат на стотина километра от тук, на границата на Евърглейдс. Но през 1900 година е било много по-лесно да ги доставят от Куба с огромни кораби, отколкото да ги влачат с волски в прягове през практически непроходимите блата на Флорида. Те се мъкнат по криволичещи пътечки, заобикаляйки инвалидните колички, като се опитват да не стъпват в малките лехи с кактуси и цветя по край пътечките. Опитват се да доловят гласа на екскурзоводката, който заглъхва и отново се извисява. Опитват се да проявяват интерес към загадките, скрити в зеленината, която Едисон беше донесъл отдалеч по време на добре финансираното си търсене на заместител на калчука. Минават по край дървото, което дава растителен пух и слива от ява, дървото гюле от тринидат и индийско манго, по край дървото червило и храста птиче око, по край орхидеята възлюбено сърце, която не е паразит, както мислят мнозина, и по край дървото личи, чието плодове са много търсени от китайците. Краката на Хари го болят, както и кръстът, и онова подозрително място отляво по требрата му, където от време на време го прещраква, но не може да свали рой на земята, защото е заспал. Сигурно е най-спящото 4-годишно дете в света. Джуди и Дженис, конспираторски, са се отделили от групичката, и са се отдалечили към къщата на Едисон, която беше донесена с 4 шхуни от Мейн през 1886. Може да се каже, че беше първата сглобяема къща в света, къща без кухня, защото Едисон не е обичал миризмата на готвено. От четирите страни имаше широка веранда, а зад нея беше първият модерен басейн във Флорида, направен от син цимент, армиран с бамбук, а не с томана, който до ден днешен нямаше никаква пукнатина. Чудеса! толкова много усилия, изобретателност, чудатост и смелост е видяла историята. Хари едва издържа под тежеста им, която огъва костите му, разтапя съзнанието му, натиска като отвертка костите на черепа му и предизвиква странен сърбеж между лопатките му, където под тая засъхнала поризата му от чист памук на сини рейета. Настига Дженис с разтоптяно сърце и нежно я моли. Почеши ме. Нежно, за да не се събуди детето. Къде? Тя премества цигарата си пал-мал, която сигурно е взела от пру в другата ръка, и започва да го чеше леко по гърба нагоре-надолу, наляво-надясно, както и казва той, докато прогони дявола. Тази градина джунгла на Стария Едисон е не дяволско място. Дишането му е затруднено и той се опитва да не диша дълбоко. Раздвижването събужда Рой и той се не наобявява. Пишка ми се. Така си и мислех, отговаря Мухари. Не можеш обаче да пишкаш зад някое дърво, всички са прекалено редки. Алената Думбея Валицхия е позната като индийското розово дърво топка. Напевно разказва екскурзоводката на по-послушните си туристи. Издава тежък аромат. Миси Седисон е обичала птиците и е гледала канарчета и всякакви видове папагали. Тези птици живеят навън целогодишно и тук им е харесвало. Откъде знае, че им е харесвало? Пита Джуди баба си и дядо си на висок глас и няколко старчески глави се обръщат. Да не би тя да е папагал. Може и да е, прошепва Хари. Пишка ми се, повтаря Рой. Добре де. Това, че ти се пишка, не е най-важното нещо на света, казва му Хари. Той съвсем е отвикнал от гледането на деца, а и е никога не е бил особено добър. Дженис предлага. Ще го заведа надолу по пътечката. В онази сграда, по край която минахме на влизане, имаше туалетни. Джуди се притеснява, че Дженис и Рой се измъкват. Искам и аз да дойда, извиква тя толкова силно, че екскурзоводката прекъсва рецитала си за момент. Може и на мен да ми се допишка. Хари сграбчва ръката й и я стисна жестоко. Може и да не ти се допишка, казвай. Хайде, потърпи. Остави се на течението за Бога. Ще изпуснеш най-старата електрическа кружка на света по дяволите. Някаква жена в инвалидна количка, която и явно не е толкова зле, щом си е изрусила косата и я е накъдрила на повече завъртулки от маймунски задник, го поглежда втренчено. Да знаеш кога да се откажеш, мисли си Хари. Никой не знае кога да се откаже. Повишавайки глас, екскурзоводката продължава. Ето дървото са подила от американските тропици. От сока на това дърво се извлича мастик, използван при производството на дъвка. Чули? Пита Хари Джуди, задъхан от социалното напрежение на тази безкрайна обиколка и съжаляващ, че бе стиснал ръката на Джуди. Това е дървото, от което правят мастик. Какво значи мастик? пита Джуди, поглеждайки нагоре към него с някакво току-що появило се при свиване на ясните си зелени очи. Леко му е обидена и като че ли се страхува от него. Измамил е невинността й. Възможно ли е никога да не е чувала за мастик? Наистина ли бомбоните за по един цент и за понички, които получаваха по малките червени купони по време на войната, са безвъзвратно изчезнали? Хари си спомня всичко толкова ясно, като че ли се е случило вчера. Много ясно. Мистер Едисон е засадил дървото дъвка за децата си. Продължава екскурзоводката. Той е обожавал децата и внуците си и е прекарвал много време с тях. Въпреки, че поради глухотата си е говорил най-вече той. Чува се тих смях и тя се надува, изпъвайки шия и присвивайки устни, като че ли не го е очаквала, въпреки, че сигурно го е очаквала. Повтаряла е тази история толкова често, че може да предвиди реакциите им до най-лекото подсмихване. Повежда стадото си старчоци в ярки туристически дрехи, които се тътрят и кимат сериозно, към една ограда и следващата фаза на петдоларовото им поклонение. Предстои им да пресекат улицата, от двете страни, на която растат неестествено прави палми с бетонно сиви стъбла, които е дисон. Този изключителен велик американец беше докарал от куба още в зараждането на века. Екскурзоводката, обаче, не им позволява да пресекат преди да ги залее с информация за още едно чудато растение. Храстът с дългите червени коси е растението с кадифените шнурове от Бисмаркските острови. Ясно може да видите откъде идва името му. Ак гасеници. Малката Джуди се притиска в Хари и той приема това като женски опит да скаси разстоянието между тях. Чувства се още по-ужасно, че бе стиснал ръката и толкова жестоко. Чуди се защо го бе направил, защо има склонност да прави подобни злобни неща. И то най-вече на жени. Като че ли ги винеше за състоянието на света, пълен с растения гасеници и лишен от милост. Чувства се слаб, направо отвратителен. Онова проклето дете в гръдния му, Кош продължава да си играе с запалени клечки кибрид. Екскурзоводката съобщава. Сега ще пресечем улицата към лабораторията, където мистър Едисон е правил последните си опити. Най-накрая пресичат улицата и в старата прохладна лаборатория на Едисон, сред прашните стъкленици, мензури и колби, към тях се присъединяват Дженис и Рой. Екскурзоводката им посочва канапето, където Едисон е взимал 10-минутните си дремки, след които едрата му оглушала глава можела с часове да мечтае и къщето каучук от Златник, отгледан тук, във Форт Майерс, което след всичките тези години още беше меко. Най-накрая екскурзоводката им разрешава да побродят, да се повъзхищават и да избягат. На път към къщи Хари пита останалите трима. Е, какво ви хареса най-много? Ходането до туалетната. Отговаря Рой. Ти си глупак, казва му Джуди, и за да докаже, че тя самата не е такава, обяснява. На мен най-много ми хареса фонографът, на чиято дървена рамка, за да чува по-добре. Нали е бил глух, е подпирал зъбите си и сега се виждат отпечатъците от зъбите му. Беше много интересно. На мен пък ми беше интересно, казва Хари, колко неуспехи е имал, докато изобрети акумулаторната батерия. Никога не бих предположил, че е било толкова трудно. Колко каза екскурзоводката? 9000 експеримента. Шосе 41 монотонно се ниже по край тях. Банки, бензиностанции и ресторанти. Клиники за артритно болни. Дженис изглежда замислена. А пък на мен. Казва тя с желанието да се включи в разговора. Старите филмови апарати. А, и тостерът, и формичката за печене на вафли. Не знаех, че той ги е изобретил. Изобщо не съм се замисляла, че някой е трябвало да ги изобретява. Представете ли си колко различен би бил светът, ако този човек не беше живял? Един единствен човек. Хари и Дженис седят като кукли на предните седалки, над които се показват само главите им. Баба и дядо играят пред малката публика на задната седалка. Хари авторитетно казва: Едва ли всичко е съществувало в техническата наука и е чакало да бъде извадено. Ако не го беше направил той, щяха да са швейцарците или някой друг. Някъде четох че единственото модерно откритие, което не било неизбежно, е ципът. Ципът, изпищява Джуди, която като че ли е решила да се забавлява, след като тази екскурзия с баба й и дядо и няма изгледи да свърши скоро. Точно така, всъщност, той е доста сложен, обяснява и Хари. Всички тези в и издотини, които трябва да си паснат. Направене на принципа на клина, наклонена плоскост, както са построени пирамидите усещайки, че може би е отишъл твърде далеч, навлизайки рисково в ужасното празно пространство, в което бяха построени пирамидите, той заявява. Освен това Едисон е имал стабилен гръб. Само погледнете кои са му били приятели. Форд, Файерстун, огромни тлъсти котараци. Продавал име идеите си. Направо ми ставаше смешно от всичките тези приказки за любовта му към човечеството. А да, казва Дженис. Хареса ми също и старата кола с гуми от каучук от жълт нарцис. Каучук от златец, поправя я той. Не нарцис. Точно това исках да кажа. Предпочитам да е от нарцис, казва Джуди от задната седалка. Дядо, какво ще кажеш за екскурзоводката ни, как само говореше, като че ли имаше горещ картоф в устата? На мен ми се стори доста секси, отговаря и Хари. Секси, изсмива се Джуди. Гладен съм, казва Рой. И аз, Рой, казва Дженис. Благодаря ти, че го спомена. Спират да хапнат в един Макдоналдс, където, както им казва нелюбезната касиерка, когато я питат, вратата към детската площадка е затворена заради някакви законови разпоредби. Децата не могат да се парзалят на спираловидната парзалка и да играят с чаровния пластмасов палячо в формата на хамбургер, с глава по-голяма дори от тази на Едисон. Рой се разревава при вида на заключената врата и подсмърче през целия обяд. Обича да изсипва солта от солницата на купчинка, в която след това си топва пържените картофчета едно по едно. Пържените картофи и половин кило сол са единственото нещо, което изяжда. Хари дояжда сандвиче му Бик Мак, въпреки че не харесва особено как Макдоналдс оцветява всичко, което предлага. Чисти химикали. Какво стана с стария, обикновен хамбургер? Отишъл е там, където и едноцентовите бомбончета. Въгъла играят бинго. Трябва да минеш точно оттам, за да отидеш в туалетната. Възрастните хора в кабинките са наведени над картите си. Докато млада чернокожа девойка в кафява униформа на Макдоналдс носово произнася числата. 27-41. Обратно в горещата кола, Хари Крадешком поглежда часовника си. Едва обяд. Не може да повярва. Има чувството, че е 4 след обед. Костите го болят дълбоко под кожата. И така, обявява той, имаме няколко варианта. И той разгръща картата, която носи в жабката. Изясни си къде отиваш, преди да отидеш там. Бяха му го казали преди много време. Нагоре към Съръсота се намира Ринглинг Музеум, но той е затворен. Има и нещо, което се нарича Колите от вчера, но май се нагледахме на стари коли в къщата на Едисон, както и Джангъл Гарденс, което е любимото място на един от партньорите ми по голф. Джуди изпъшква, а малкият трой долавя сигнала и долната му устничка веднага започва да потрепва. Моля те, дядо, казва тя почти майчински. Стига повече дървета, гасеници. Там няма само растения, растенията са най-малкото нещо. Там има леопарди и всякакви шашеви птици. Истински леопарди, рой, които биха ти извадили очите, ако им позволиш, и фламинги, които заспиват, стоейки на един крак. Бърни партньорът ми, не може да се начуди как заспиват така на един тънък крак. И той показва пръста си, за да изобрази това чудо. Колко грозни и странни са пръстите, бръчките по кожата върху кокълчетата, спираловидните извивки на възглавничките, почти безполезният нокът. И двете деца на задната седалка изглеждат зачервени, подобно на Нелсън, като малък, преди да се разболее. И гледат с някакъв затаен, ужасен поглед. Или пък, продължава заека, да отидем до руините на замъка Брадън. Вие двамата харесвате ли руини? Много добре знае отговора и за това предлага. Или пък може да се върнем в апартамента и да си поспим. Беше научил този трик при продаването на коли. Предложи на клиента нещо, което не иска, за да направиш това, за което се колебае, да му се стори по-примамливо. Поглежда към Дженис, малко сърдит заради нейната незаинтересованост. Защо го оставя да се оправя сам? В крайна сметка беше баба. Не можем да се върнем толкова рано. Сигурно още ще си почиват. Или нещо друго, отговаря и той. Карат се. Чукат се около Нелсън и провитае нещо нажежено и катастрофално, което плаши останалите. Младите двойки излъчват подобна горещина, нали още са посредата на най-важната работа на света да правят бебета. Дългогодишните двойки като него и Дженис излъчват миризмата на плесен на мъртви цветя, гниещи във вазата. Джуди предлага: Да отидем на кино. Да, на кино, казва Рой, имитирайки доста добре гласа на възрастен и Хари има чувството, че са качили някои стопаджия на задната седалка. Хайде да се споразумеем, предлага Хари. Ще отидем нагоре към Джангъл Гарданс и ако има обиколка с екскурзовод или пък мислите, че няма да ви хареса, веднага си тръгваме и забравяме за това място. В противен случай ще разгледаме фламингите и ще си купим вестник, за да видим какво дават по кината. Рой, ти можеш ли да издържиш седнал цял филм? Той запалва двигателя и включва на скорост. Джуди му отговаря. Той плака толкова силно на Дъмбо, че мама трябваше да го изведе. Майката на Дъмбо. Почва да обяснява Рой и избухва в сълзи. Наистина филмът е доста тъжен, казва Мухари, завивайки отново по шосе 41, като повишава глас, за да го чуват отзад, продължавайки ролята си на дядо. Тежко е да си фонази малка затворническа кола и онази работа с хоботите им. Трябваше да останеш до края, Рой накрая всичко се оправя. Ако не останеш до края, тагата остава в теб. Той се превръща в звезда, злобно казва Джуди на брат си. И замерва с възтъци всички лоши. Изпусна всичко това. Този Дисни, казва Хари, полу на Дженис, полу на малката си публика. Направи голям удар. Трябва да си израснал по време на депресията, за да понесеш всичко това. Дори баща ви Нелсън не хареса новата версия на Снежанка. Татко не харесва нищо. Споделя Джуди. Само тъпите си приятели. Кои приятели? Пита зайка. Ами не им знам имената. Слим или е нещо такова. Мама ги мрази и не иска да излиза повече. Не иска ли? Казва, че е страх. Страх ли? От какво? Хари. Промърморва до него Дженис. Не притискай децата. Страх я е от Слим, казва Рой, за да изпробва звученето. Джуди го блъска. Тате не се страхува от Слим, глупако, а от другите мъже. Какви други мъже? Пита Хари. Хари, повтаря Дженис. Забравете, че съм ви питал. Провиква се той назад. Но думите му се изгубват сред крясъците на Джуди, чиято коса Рой силно дърпа. Докато Дженис се протяга да ги разтърве, някакъв шеф на блузата и се сцепва. Хари чува звука на късащи се конци, въпреки че точно в този момент го изпреварва огромен камион с 18 колела, чието потреперващо бял борт, казва Мейфлуър, означава движение. Камионът предизвиква такъв въздушен вакуум, че засмуква колата и михари, смъка овладява камрито. Японците наистина не успяват да отговорят на всички американски условия. Нелсън се оказа прав. Все пак, човек трябваше да продава нещо в живота си. Не може просто да си седиш и да намираш косури. Не можем да продаваме ламбурджинита. Джангъл Гардънс се оказва много по-приятно преживяване, отколкото се бяха надявали. Огромен магазин, отрупан с раковини и сантиментални ръчно изработени предмети, като джунджуриите на Дженис в апартамента, води до миниатюрна градина. Оттам може да се тръгне в едната посока към терариума и градините на Христос или в другата към птичето шоу. Те се насочват към шоуто на птиците и гледат как някакви проскубани, раздразнителни папагали карат колела, режат стриони и се провират през обрачи. След това минават по извита циментова пътечка покорно се тътрят по край покрити смъх корени и камъни, по които се процежда вода. И при всеки завой се натъкват на някакво ново чудо. Тройка маймуни с дълги космати ръце и малки притеснени лица, клетка с сипки, които скачат нагоре-надолу от прът на като неуморното движение на сложен часовник, и след това голямо смокиново дърво, като това, под което бил озарен Буда. Заяка се чуди, как ли се чувства Далай-лама след цялото това изгнаничество. Продължава ли човек да вярва в Бог, когато хората непрекъснато му повтарят, че самият той е Бог? Четиримата енгстрамовци стигат до огледалното езеро, където плават мълчаливи лебеди. И после до лагуната на Фламингото, където, както им беше обещал Бърни Дречсел, целият та Фламинго в неестествено оранжево-розов цвят спят прави. Приличат на големи пухкави топки захарен памук на клечка. Всяко тяло е топка, свободният крак, шията и главата им са някак си преплетени в тази топка и те балансират на един тънък като молив крак, завършващ с широко, особено кожено стъпало. Някои почти също толкова изумителни, са будни и енергично и грациозно се разхождат. Погледнете как пият, казва Хари на внуците си, снишавайки глас, като че ли говори в присъствието на нещо свещено. Надолу с главата клюновете им са като черпаци, обърнати с дъното нагоре и тези четири човешки същества се възхищават, като че ли пространството между далечните планети се е стопило, толкова различни от тях им се струват тези живи твари. Земята всъщност е различни планети, които се пресичат само в определени моменти. Дори между хората се промъкват различия, въпреки че говорят на един и същ език, нямат пера и пият както трябва. След фламингите пътечката ги отвежда до снег бар в едно павилионче, където има изложба на раковини и пеперуди, и езерце с златни рибки. До него е клетката с черни леопарди, точно както Хари беше обещал на Рой. Черноокото дете гледа как животното безшумно пристъпва, като че ли е в центъра на вихрушка, която всеки момент ще го засмуче. Малък автомат, като тези, които в детството на Хари пускаха шепа фъстъци и шамфастък, почти на всяка бензиностанция или бакалия, е закрепен на стълб до павилиона. Близо до едно оградено пространство, където няколко пълна неспокойно влачат в прахта екстравагантните си пара. Тук той извършва историческия си гав. Докато тримата му роднини вървят напред, той вади от джоба си една монета, пуска я в автомата, получава шепа сухи кафяви топчета и започва да ги яде. Не са точно фъстъци, може би някакви деликатеси от Флорида, и са толкова сухи и стари, че чак му нагарчат. Кой знае колко дълго чакат тези автомати за някой клиент. Когато обаче предлага на Джуди да си вземе, тя ги поглежда, помирисва ги и се вглежда в лицето му с искрена почуда. Дядо, извиква тя, това е храна за птици. Бабо, дядо яде птича храна, някакви малки кафяви топчици, като заешки лайна. Дженис и Рой притичват да видят и Хари разтваря длан да покаже срамното доказателство. Нямах представа, тихо казва той. Там няма никаква табела. Нищо. Обзема го странно чувство. Чувства се леко скован и му се гади, но извън него, извън топлината под кожата на едрото му тяло, всичко напълно се обесценява. За един миг той вижда живота си като нещо глупаво, което с облегчение може да бъде захвърлено. Всъщност смее се само Джуди. Смехът ти излиза пресилено от малкото и лице с изящни черти и идеални зъби. Дженис и Рой изглеждат тъжни и леко озадачени. Джуди му казва, «Дядо, това е най-тъпото нещо, което съм виждала да прави някой. Той се усмихва и се навежда над нея. Задъхва се, а в гърдите му пулсира болка. В устата му се надига кисел вкус. Обръща ръката си, отеклата си, обсипана с петна ръка, с дълги пръсти, с които може да хване баскетболната топка отгоре, и хвърля топчетата на пълните. Един мръсен бял пълн, влачещ рядката си опашка по прахта, оглежда приличната на лайна храна, но не я кълве. Може пък все пак да е било човешка храна. Дори да е така, денят му е съсипан и докато се движат по пътечката, само Джуди е весела. Дърдоренето и заглушава неочаквано яростно крякане на пълните зад тях. Изморени от Джангъл Гардънс. те продължават по пътечката, която минава по край още едно езерце и клетка, в която дреме самотен оцелот, както сува градина и черен басейн, рекламиращ воден монитор, в който не виждат нищо, може би защото не знаят какво е воден монитор. И клетки с папагали и ара, чието ярки пара и натруфени клюнове сякаш ги теглят с тежеста си надолу. Истински ад е да бъдеш създание. Затворен си в самия себе си, в генетичния си код, много по-здраво, отколкото в клетка. В последната клетка Рошево високо е му и един штраус спечално почукват по телената ограда с нежните си човки. Огромните им очи с дълги мигли гледат втренчено през ромбовете на оградата. Чук-чук-чук, безполезно и тъжно потрепват настоятелните им човки да не би пък да кълват някакви насекоми, които не могат да се видят с човешко око. Или пък са в делириум като стар пияница. Хари усеща вкуса на киселите топчета на жълто-червения смесен сос, който слагат върху хамбургерите в Макдоналдс и нарезанчето умекнала кисела краставичка и си пожелава да можеше да спре да яде. Дженис идва до него и докосва горната страна на отпуснатата му ръка с нейната. Беше напълно естествена грешка, казва. Такива ги правя аз, казва и той. Напълно естествени грешки. Хари, не се натъжавай. Тъжен ли ти, изглеждам. Непрекъснато мислиш за Нелсън, казва му. Значи, ето какво я тормози. Нея, не него. Мислех си за емото, признава той. Хайде да видим дали децата искат нещо от магазина за сувенири и после да си купим вестник. Умирам да отида на някое място с климатик. В магазина за сувенири купуват на Джуди Прелесна, полирана отгоре черупка на мида. А нарой шокираща черно-бяла раковина на корамоного с твърди шипове, който той веднага започва да жули по всички гладки повърхности и боядисания парапет, водещ до паркинга. Кани се да продължи и по камрито, но Хари се протяга и сграбчва малкия глупак за малката му безкосна ръка. Хари мрази раковини. Всеки път, когато ги види, не може да се сдържи да не си представи топчестите гладни, лигави същества, които живеят в тях, с сърца и уста и аноси и пипала и слабовати очи на дъното на морето, в онзи мрачен студен свят на половината път от смъртта. Не може да понася мисълта за подводния свят, за съществата, които го обитават, изяждайки се едно от друго, пробивайки черупките и смуквайки лепкавите си вътрешности. По време на отсъствието им въздухът в колата се е нажежил. Слънцето над Флорида е изгорило тънките, като следи от самолет облаци и над палмите и испанските керамиди се виждат къщета ясно, синьо небе. Жегата и напрежението на семейния живот са замаяли децата и те дори не молят да им се купи нещо, когато спират пред една бензиностанция за вестника на Сарасота, Сентинел. Решават да гледат работещо момиче в някакъв парк, който се оказва на мили далеч, мили през равната Флорида, постоящите на слънцето пътища, задръстени с огромните бели, блудкаво-сантиментални американски коли, смело карани от разни старчуци, които толкова са се сбръчкали и смалили, че трудно виждат над предния капак. Всеки път, когато стигнеш до някъде безчелна катастрофа, трябва да благодариш на гериатричната медицина в тази част на света, на енергийните таблетки, инжекциите с витамини и разредителите на кръвта. Въпреки, че Джуди се кълне, че Роя бил на кино и преди, той явно не схваща, че в салона не се говори, като че ли си в собствената си стая. Непрекъснато задава въпроси с жална интонация. Защо си сваля дрехите? Защо се сърди на този мъж? На Хари му харесва, когато във филма Мелани Грифит остава по еротично бельо и заоблените й форми ясно се виждат, не като повечето холивудски клещи. Особено онази сцена, когато нахълтва в стаята и вижда приятеля си с някакво абсолютно голо момиче, което като нея уж беше италианка, но за разлика от нея нямаше амбиции да бъде дилър на Уолл -стрит. Момичето го беше яхнало, Дългото и голо бедро беше гладко като вътрешната страна на мидена чурупка, а гърдите и стъмни зърна останаха на екрана цели 5 секунди. Има чувството обаче, че е гледал сюжета и целия фарс на историята на героя и героинята, търпеливо приближаващи се към сватбата, в някой филм преди 40 години с Кари Грант или Гари Купър и Ирен Дън или Джин Артур. Когато Рой пита с висок глас, защо не си тръгваме, той с удоволствие излиза в фоето с него за да могат Дженис и Джуди да си догледат филма на спокойствие. Двамата с Рой си поделят котия пуканки и се опитват да играят някаква видеоигра, наречена унищожителят. Винаги беше смятал, че има добри рефлекси, но не можа да оцели нито едно космическо чудовище, докато се движат насам на там на екрана. Рой, който Хари трябваше да повдигне, за да вижда екрана, докато раменете не го заболяват от потръпващата му, извиваща се тежест, не се справя по-добре. Е, Рой заключава той, когато поуспокоява дишането си. Ако зависеше само от нас, светът щеше да е превзет от космически чудовища. Момчето, вече посвиквало с дядо си, се притиска в него. Дъхът му мирише на масло от пуканките, от което на Хари му се повдига. Тънката струйка детски дъх му напомня за малкия вентилационен отвор над седалките в самолетите. Когато тълпата излиза от салон 3, Джени се обявява. Мисля, че имам нужда от работа. Няма ли да ме харесваш повече, Хари, ако бях работещо момиче? В кой щат би работила? В Пенсилвания, естествено. Флорида е за почивка. Идеята не му харесва. Има нещо съмнително и неудобно, като купчината отчети за ноември от Спрингър Моторс. Какво би искала да работиш? Не знам. Във всеки случай, не във фирмата, Нелсън мрази да му се пречкаме. Да продавам нещо, най-вероятно. Баща ми беше търговец, синът ми е търговец, защо да не стана и аз? Заека не се сеща какво да отговори. След всичките тези години, през които неохотно беше останал с нея, сега не може да си представи да я моли тя да остане с него, въпреки че точно това му се иска да направи. Сменя темата. Джуди как свърши филма? Добре мъжът от сватбата повярва на нейната версия и тя получи собствен кабинет с прозорец, а противната и шефка си щупи крака и загуби мъжа, който и двете искаха. Бедната сигурни, казва Хари. Трябваше да си остане при горилите. Той се извисява над малкото си стадо в флоето на киното, където разпоредителите се движат напред-назад с зелени турби за буклук и червени кадифени въжета, приготвяйки се за прожекцията в 5 часа. И така, мили мой, какво да правим сега? Какво ще кажете за един мини-голф? Или пък да отидем до Сейнт Питърсбърг по фантастичния им дълъг нов мост? Долната устничка на Рой започва да трепери и му е толкова трудно да произнесе думите си, че Джуди му превежда. Казва, че иска да се връщаме вкъщи. Кой ли не иска? Съгласява се Дженис. Дядо само се шегуваше. Още ли не си разбрал, че дядо е ужасен шегаджия? Рой, така ли? Хари никога не се беше възприемал като такъв. Понякога пускаше ги, само за да види реакцията, импровизира, за да поотпусне обстановката. Джуди съучастнически се усмихва. Той само се преструва на лош, казва тя. Геререре, казва дядото. 40 минути шофиране в пиковия част на трафика на югозападна Флорида ги довеждат до изхода на Делион и Пиндо Палм Булевард и добре охранявания вход на Валхала Вилич. В апартамент 413 Пру и Нелсън изглеждат изкъпани и освежени и се държат, като че ли нищо не се е случило. И слушват разказа на пътешествениците и най-вече невероятната история за дядо, който изяде замърсената храна на птиците и прозапочва да приготвя вечерята, предлагайки на Дженис да си вдигне краката, за да й отпочинат. Нелсън се настанява на дивана пред вечерните новини, с по едно дете на всяко коляно, предизвиквайки у Хари чувство за несправедливост и леко бодване на ревност. На мусения му син цял ден клати едрата си червенокоса жена, а после досадните му хлапета, които Хари беше забавлявал през цялото време, се държат с него като с герой. Заека сяда на стола срещу дивана и внимателно предизвиква сина си. Навакса ли си съня най-накрая? Пита. Нелсън схваща намека и го поглежда с тъмните си, приближени очи, леко смръщил вежди като сърдита котка. Просто с нощи отидох да хапна на едно място и останах на бара малко по-дълго, казва той на баща си. Често ли ти се случва? С извъртане на очите Нелсън му посочва главите на децата под лицето си, които уж гледат телевизия, но всъщност чуват всичко. Не, е измънква. Само когато съм напрегнат. Така се разпускам понякога. Проме разбира. Нищо не се случва. Заяка великодушно вдига и протяга ръка. Не е моя работа, нали? Вече си пълнолетен. Просто можеше да се обадиш. Искам да кажа, всеки внимателен човек би се обадил. Никой не можа да се наслади на вечерята, защото се притеснявахме за теб. Почти не можахме да ядем. Опитах се да ви се обадя, татко, но не ви помня телефона на изуст а някой мръсник беше откраднал телефонния указател в онзи ресторант. Това ли ти е извинението сега? Защото сутринта майка ти ми каза, че си се обаждал тук, но вече сме били излезли. Точно така е. Звъннах ви от един телефон по магистралата и после в ресторанта нямаше телефонен указател. И къде е този ресторант? Мислиш ли, че го знам? Нямам представа, казва Нелсън и на просветването от телевизора Хари вижда, че се усмихва. Винаги се губя тук, все едно съм в командировка. Едно нещо и е хубаво на Флорида. В сравнение с нея Пенсилвания изглежда направо девствена. Местният телевизионен говорител предава последните новини за морските крави. Цели стада морски крави продължават да обитават както топлите, богати на храна води, така и традиционните си зимни обежища поради хубавото време и високите температури. Напомняме на всички, които ще излязат с яхти и лодки, да намалят скоростта. През почивните дни е възможно да се натъкнете на морски крави на различни места в юго-западна Флорида. Непрекъснато повтарят това, казва Зайка. Но аз никога не съм срещал морски крави. Защото никога не си във водата, казва Нелсън. Тъпо е да живеете тук и да нямате собствена лодка. И за какво ми е лодка? Мразя водата. Ще я заобичаш. Можеш да ловиш риба из целия залив. Нямаш достатъчно работа, татко на кой цивилизован човек му трябва да лови риба? Провесваш мъртво парче месо пред някакво безмозъчно същество и после го издърпваш с кукичка, забита в устата. Най-жестокото нещо, което правят хората, е ловенето на риба. Русият телевизионен говорител с зализа на коса, която изглежда като перука, казва «Възрастна морска крава с малкото си са забелязани в сряда, по обяд, да се насочват към залива по канала Бимини на Кейп Корал, на около половин миля от басейна на Бимини. Подобни срещи показват, че макар по-голямата част от стадото Калосахачи да се е преместило в откритите води на реката и заливите, все още има вероятност да се натъкнете на някои животни в и близо до закътаните водни канали. За да съобщите за умрели или ранени морски крави, моля, обадете се на 1-800-342-821. Телефонният номер минава върху кадри на семейство морски крави, които лениво се обръщат във водата. И завършва той с онзи високопарен тон който телевизионните говорители възприемат, когато рекламите всеки момент ще започнат, за да съобщите за забелязани морски крави, обадете се на горещата линия 333-3092. За да поддържа разбирателството си с Джуди, заека се провиква, представяш ли си да имаш един единствен огромен зъб, като майка морска крава. Момичето явно не го чува. Светлото и лице, озарено от телевизора, е приковано в някаква реклама на калифорнийски стафиди, които танцуват и пеят като чернокожи, подредени в редица като старите мускетари. Къде ли са те сега? Превърнали са се в родители на средна възраст. Джими умря преди години, беше го прочел някъде. Умря млад. Случва се. Рой си смуче палеца и главата му клюма към рамото на Нелсън. Нелсън още е облечен в ризата на розови раета с бяла яка, с която пристигна, като че ли не притежава нищо друго, освен глупавата риза с къс ръкав. Утре, заека обещава на висок глас, без да знае на кого точно, ще излезем в морето. Двамата с Джуди ще наемем рибарска лодка. Оговорил съм всичко с сина на Ед Силбърстейн в хотел Бейвю. Абе, не съм сигурен, казва Нелсън. Колко са безопасни тези неща. Заека се обижда. Те са като играчки за Бога. Ако се преобърнат, просто заставаш върху кила и те се връщат в нормално положение. Хлапета по над 10-11 години по цял ден се състезават и залива. Да, но Джуди ще навърши 9 чак след две седмици. А и без да се обиждаш, татко, доста си надебелял. И освен това не си никакъв пловец, както сам каза. Добре тогава на направи ти нещо с децата си утре, забавлявай ги ти. Аз правих това цял ден и си изръсих 80 долара. Нелсън му казва, ти би трябвало да искаш да правиш това. Нали си милият им стар дядо, помниш ли? Той е малко омеква. Плаването с лодка е добра идея. Просто я накарай да си сложи спасителната жилетка. А защо не дойдете всички? Ти, Пру, спящата красавица. Плажът е страхотен. Поддържат го чист. Може и да дойдем, ако успея. Чакам едно-две обаждания. От фирмата ли? Не могат ли да се оправят сами няколко дена? Нелсън се изплъзва, като се прави, че е погълнат от телевизора. Дават рекламата на новата Тойота с онази чернокожа продавачка на Коли. В края двамата скуповачи скачат във въздуха и застиват. Не, казва Нелсън толкова тихо, че Заека едва го чува. Един контакт, който направих тук. Контакт. За какво става въпрос? Нелсън слага пръст на устните си, показвайки, че ще събудя трой. Заека отново го бодва. Като си говорим така, опитвам се да си спомня какво ми се стори странно в баланса за ноември. Май това, че продажбите на употребявани коли са намалели за това време от годината обикновено се увеличават паралелно с новите коли. Парите са кът сега, когато Рейган си отива, отговаря Нелсън още потихо. Освен това, Лайл е въвел нова счетоводна система. Сигурно продажбите ще бъдат отразени в декемврийски отчет. Не се притеснявай, татко. Наслаждавайте се на Флорида. Работил си упорито цял живот. Имаш нужда от почивка. И хлапето, за да не звучи иронично, целува малката Джуди по лъскавата, гладка, морковена на цвят коса. Синкавата светлина от телевизора се промъква през уредяващата коса на триъгълника между слепоочията на Нелсън. Неговият заложник на съдбата. Тъжно е да виждаш как собствените ти деца губят битката с времето. Вечерята е готова, момчета и момичета. Провиква се про от кухнята на Дженис. Вечерята е много по-засукана, отколкото ястията на Дженис някога са били. Аромат на гъста супа от зеленчуци и фиде, за начало. Салата в отделна чиния за всеки и прясна бяла риба. Изпечена на скарата на фурната, която Дженис никога не се затрудняваше да използва. Дженис се беше превърнала в специалист по притоплянето на остатъци в микровълновата фурна и на куповачна замразени меса, пълнени чушки и морски дарове от индикси в малки алуминиеви тавички, които можеха да се изхвърлят мръсни в кофата за буклук. Никога не е била добра домакиня. И сега новите технологии и предлагаха чудесно оправдание. Зеленчуците, които проим сервира с урис и крехки грахови зърна и малки лукчета, имат леко пикантен вкус, който Хари предусеща, че е специално за него. Лично съобщение, което останалите консумират без да съзнават. Много вкусно, казва той на Про. Дженис му обяснява, провлезе в онова тясно рибарско магазинче за текерц, където никога не бих се сетила да отида. Нашето поколение Обяснява тя на Пру. Не ядеше толкова много риба. Спомням си само, че татко понякога си купуваше килограм белени стриди, за да се поглези. Пру казва на Хари с предназначение лично за него леко, дрезга в глас. Пластите дълбоководни риби и особено лефера имат много антиоксиданти в мазнината си. Това са нещо като киселини, които разреждат кръвта и понижават нивото на триглицерида. Тя би се грижила за мен, мисли си Хари и доволно се оплаква. Защо всички непрекъснато се притесняват за холестерола ми? Явно, изглеждам ужасно. Ти си едър мъж, казва Пруи оценката и го пробожда като любовна стрела. А с годините мазнините в тялото ни се увеличават. Нивото на нискомолекулните липопротеини, т.е. лошите мазнини, се повишава, а на добрите остава същото, и така съотношението се нарушава, а с него и риска от атеросклеротични плаки по артериите. Вече не се движим, както едно време когато всички са имали ферми и не изгаряме достатъчно мазнини. Тереза, знаеш толкова много, казва Дженис. Чувства се пренебрегната и използва кръщелното име на Пру като лек намек, за да я постави на място. Другата жена свежда поглед и снишава глас. Нали си спомняш, че ходих на курс в Брюър? Мислих, че когато Рой тръгне на училище, по цял ден ще имам с какво да се занимавам, може би нещо с диетология или правилно хранене. Аз също искам да почна работа, казва Дженис, вбесявайки Хари, защото прекъсва сериозната лекция за, както смяташе, собствените му затластели вътрешности. Филмът, който гледахме днес, с всичките тези жени, работещи в небостъргачите на Нью Йорк, предизвикал мен истинска завист. Дженис нямаше навик да драматизира. Откакто майка й умря и двамата купиха този апартамент, самочувствието и дразнещо растеше, а с него и някаква самонадеяност, че светът е нейната сцена, и че тя се представя доста добре. Тя е една от най-младите жени в Валхала Вилич и е член на няколко комитета. Когато отидоха да празнуват Седър у семейство Дречсел, се оказа, че е най-младата и трябваше да зададе четирите въпроса. Според традицията на еврейския Великден, Пасха, най-младият присъстващ задава четири въпроса. Едно. Защо ядем само медзох на Пасха? Две. Защо ядем горчиви билки на Пасха? Три. Защо топваме храните си два пъти на Пасха? 4. Защо се облягаме на възглавници на Пасха? Бележка на преводаче. Хари ревниво пита Пру. Нелсън облагодетелства ли се от всичкото това здравословно хранене? Пру му отговаря. Всъщност, той няма нужда. Почти не ядеиха би всичката си енергия от нерви. Малко ли пиди биха му се отразили добре. Децата обаче. Казват, че в днешно време децата над две годинки имат прекалено високо ниво на холестерол. Когато правили аутопсия на млади мъже, убити в Корейската война, се оказало, че три четвърти от тях са имали прекалено много мазнини в сърдечните артерии. Гърдите на Хари започват да го стягат, да го болят. Има чувството, че вътрешностите му са като морето, тъмни, мокри и изпълнени с същества, за които не иска да мисли. Нелсън, явно, няма намерение да поддържа разговора и само от време на време подсмърча. Носът му непрекъснато тече, а ивицата гола кожа над мишия му мостак изглежда протрита. Той отблъсква полуизядената си порция, риба и недоволно заявява. Излиза, че ако едно нещо не те убие, ще те убие нещо друго. Въпреки, че дланите му са опрени на ръба на масата, ръцете му треперят, нервите му са опънати. Не се притесняваме от какво ще умрем, а кога, казва баща му. Дженис изглежда разтревожена. Очите изнуват от единия на другия. Хайде по-весело, казва тя. За десерт проим сервира замразено кисело мляко, много по-здравословно е от сладоледа. В него няма никакъв холестерол. Когато приключват с вечерята, Хари се мота из кухнята достатъчно дълго, за да потършува из кухненското чекмедже и бързо да напъха в устата си три ванилови бисквити и една счупена корабия. Тук, във Флорида, няма такова разнообразие от кораби, както в Брюър, само Съншейн предлага едни дебели в котия, които не са много безвкусни. Изпитва внезапно желание да помогне на Дженис с чиниите но бързо го потиска. Тя трябваше само да ги сложи в миялната и без това не беше помогнала за вечерята. Краката го болят от цялото това ходене. Два от пръстите на краката му са се изкривили с годините и ако не си изрязва ноктите редовно, му се забиват в съседните пръсти. Про Рой и Нелсън се оттеглят в стаята си и той сяда до Джуди, която с дистанционно в ръка превключва от шоуто на Козби, и някакъв сензационен документален филм за изкупуването на американски фирми от чужденци на наздраве, и после на някаква драма, в която спасяват едно 14-годишно момиче да не стане проститутка като майка си. Толкова много критични моменти, мисли си Хари, толкова много консервиран смях, толкова много актьорски сълзи, цялото това усилие да сме щастливи, да сме смели, да сме обичани, цялото това на празно усилие. Неуморната енергия на телевизора го тормози. Въздиша и тежко се изправя. Тялото му виси около сърцето, като палатка около прът. Казва на Джуди. Най-добре си ляга и мило. Утре ни чака още един голям ден. Ще ходим на плажа и ще плаваме. Гласът му обаче излиза някак патично и това като че ли е най-тъжната загуба, която времето ни носи намаляващото въодушевление. Четиримата им гости го напрягат, с нетърпение чака да си тръгнат през последния ден на 1988 година. Джуди продължава да гледа екрана в тренчено и да работи усърдно с дистанционното. Само първата част на законът на Лос-Анджелис, обещава тя, но превключва на някаква рубрика по канал ABC за американските деца – опасната им диета. В спалнята им Дженис чете списание «Ел» и разглежда снимките на суперклещави модели с вид на другирани. «Дженис», казва той, «искам да те питам нещо. Какво? Само не ме разсънвай, тък му се унасям. Ами днес, казва той сред онази тълпа в къщата на Едисон. Мислиш ли, че се сливах с тях? Отнема и известно време да превключи, но после осъзнава какво иска той. Разбира се, че не е Хари. Ти изглеждаше много по-млад от другите мъже. Можеш да им бъдеш син. Решава, че това успокоение му е достатъчно. Поне, съгласява се той, не бях в инвалидна количка. Чете няколко страници от историческата книга за битката между Ричард и Серапис и как между кървавите експлозии главният му артилерист изкрещял милост. Пощада за Бога. Джон Пол Джонс запратил един пистолет към човека, удряйки го. Но викът му бил чут от Пирсън, командира на Серапис, и той се провикнал, молите за милост. Сред грохота на битката, изстрелите и пращенето на огъня, до него долетял историческият отговор. Още не съм започнал да се бие. Победителят американски кораб бил толкова повреден, че потънал на следващия ден и Джонс взел пленение Серапис с чупена мачта и се върнал в Холандия, изостряйки вече съществуващото негодование към британците. Всичката тази ярост и смелост му се струват още по-безсмислени. Заека има чувството, че човешката раса е пастроцветен парад от блъскащи се, наежени хора, сред които той куцука и изостава. Оставя книгата на нощното шкафче и гаси лампата. Ивицата светлина под вратата препраща далечни крясъци и викове от някакво телевизионно шоу, от което и да е телевизионно шоу. Заспива неочаквано бързо, едва положил глава на възглавницата. Ръцете му, които обикновено му пречат, се скръстват на гърдите му като одеяло. В съня си той се приближава към една врата с заоблен свод и я бута, като стъклената врата в Макдоналдс, само че през онази се вижда главата на хамбургера. В съня си знае, че от другата страна на вратата има някакво присъствие, което го ужасява, гладно и неподвижно. Но въпреки това бута вратата и ужасът се увеличава с натиска толкова много, че той се събужда. Ужасно му се ходи до туалетната. Вече не може да изкара цяла нощ без да пикае. Простатата му или пикочният му мехур губят еластичността си като калчук. Не трябваше да пие онази бира, докато Джуди сърфираше с дистанционното не може да заспи отново толкова лесно, тък му се отпуска и съзнанието му се замъглява. И дълбокото дишане на Дженис преминава в стържещо хъркане. Светлата ивица под вратата е изчезнала и на нейно място се е появила някаква лилава светлина. Светлината, на която совите и други нощни животни ловуват и която очертава мебелите и едрите предмети в спалнята. Върху квадратното бюро стои стъклената рамка с снимката на Нелсън от дипломирането му, върху едната облегалка на тумбест светъл стол са захвърлени ленените панталони на Хари, чието гънки приличат на череп с празните дубки на очите, разтеглен като дъвка. Въздухът, процеждащ се през гънките на спуснатите завеси, бръсва лицето му. Един трик за бързо заспиване е да легнеш по гръб и да опиташ да си спомниш съня си. Безпокойството го сграбчва сякаш с люспестите крака на папагал и отново го обръща по корем. Следващото нещо, което чува са косачките по голф и грището и плачат на разтревожените чайки. За флоето на Омни Бейвю се минава под широката изолирана козирка и се влиза през плъзгащи се стъклени врати, затъмнени като стъклата на лимузина. Мястото буквално те шокира, заслепява с величието и светлината си, с огромния полилей с формата на призма, спръскащия фонтан и висока стена в отдалечения край, направена от дебело стъкло, залято от гледката към залива Делеон на преден план се вижда плажът, а зад него е морето, изкрящо като синьо-зелена завеса, спусната от линията на хоризонта между два клина суша. Островите на богаташите. Еха! Въздише Джуди от едната страна на Хари. За тях проирой не казват нищо, но шляпането на сандалите им затихва. Чувстват се като четирима нарушители. Жената зад черния мраморен плод на рецепцията е с екзотичен цвят на кожата, смесица от негърска и индийска или ориенталска кръв кожата е опъната над скулите и носа, клепачите й са гримирани в метално зелено, а ушите й са украсени с ръбести златни миди. Хари така се впечатлява, че сбърква вълшебното име, което ще им отвори вратите към това място, казвайки Силбърстейн. Жената мига с чудните си метални клепачи и благосклонно му казва. Сигурно имате предвид мистер Силвърс. Той е отговорник за плажа тази сутрин. И с милостиво пренебрежение тя им посочва другия край на фоето с жест, като на танцорка от Бали, без да изпуска тънката златна писалка от накичената си с гривни ръка. Той повежда малката си групичка през огромното климатизирано помещение по черния мраморен пот с вградени радиално около алуминия фонтан месингови ивици, които греят като слънчеви лъчи от фонтана. Напомнящ орган. От високия таван висят позлатени метални правоъгълници, подобни на лъскавите ленти, с които фермерите плашат птиците. На стълбището, водещо надолу, има табела с надпис към басейна и плажа. Буквите са претенциозни като на фасада на поща. След като объркват пътя по покритите с млечно-зелена мозайка коридори на приземния етаж и стигат до врата, на която пише персонал, Хари и групичката му откриват сина на Ед Грек в едно отделено със стъкла сламено жилто пространство на път към басейна на хотела. Басейните на хотела, тъй като Хари вижда три, са разположени като частите на пъзел, един за неумеещи да плуват, един за гмуркане и един разделен на коридори. Ете кадрокос мъж, почернял като арабин от стоенето на слънце по цял ден. Облечен с черни еластични бански и тениска скачулка с пътуъгълното лого на Омни. Той е по-нисък от баща си, а острата счетоводителска брадичка, която е наследил от него, е смекчена от гените на майка му и работата му да се грижи за почиващите. Той се усмихва, разкривайки зъби, бели като наед, но по-заоблени. Зъбите на Ед бяха толкова квадратни, че приличаха на фалшиви, въпреки че Хари никога не беше виждал да му падат. Когато грек заговаря, гласът му звучи младежки за възрастта му. В кадрите му има сребърни нишки, а от усмивката му за горялото му лице се набръчква. Не би трябвало още да лудува из плажовете. Баща ми ме предупреди, че ще дойдете. Това мисис Енгстръм ли е? Има предвид, про. Дошла вместо Дженис, която след цялото това ходене вчера днес пожела да си остане вкъщи и да си изпълни задълженията, да отиде на аеробика и на бридж и да прекара малко време с Нелсън, преди да си тръгнат. Хари се очудва, че синът на Ед прави тази грешка, но после се сеща, че сигурно през цялото време вижда мъже в напреднала възраст с по-млади съпруги. Айпру вече не е чак толкова млада. Висока и светла като него, спокойно би минала за жена му. Благодаря за комплимента, Грек. Отговаря Мухари любезно. Но това е снахами Тереза. Тереза, Пру, прилича на него, дори в това, че има две имена вътрешно и външно. А тези двамата са красивите ми внуци Джуди и Рой. Грек казва на Джуди: Значи ти си момичето, което иска да стане моряк. Когато вдига поглед към Грек, в очите й се разлива небесно синото отражение от водата на басейна, която отмива зеления им цвят и прави зениците и малки като връхчето на молив. Ами, нещо такова, разговаряйки спокойно, като че ли може да посвети целия си ден само на тях, синът на Ед ги повежда обратно по коридорите с мозайката и взима ключове за гардеробчета от едно момче на рецепцията. Момчето е млад чернокош с онази нова, грозна прическа, която си правеха сега, обръснат от страни, с коса, само отгоре, която стоеше като кифла на главата му. Грег ги отвежда до вратата на съблекалнята и им обяснява как да излязат точно на плажа, където ще ги чака и ще уреди найема на лодките. Колко ти дължа за всичко това? Пита Хари, почти очаквайки, че ще е безплатно, че Ед ще го е уредил като компенсация за 20-тачката, която Хари му даде за голфа в среда. Грек обаче сваля маската на любезността си и казва, лодките могат да се ползват само от гости на хотела и са включени в цената на престоя им, но мисля, че 120 долара ще стигнат за четиримата съблекалните, достъп до плажа и две лодки за по час. Пру се намесва. Не искаме две, ще ме е страх. Той я оглежда от главата до петите и казва с нова нотка малко приятелско окоръжаване от човек, който среща много жени в работата си. Няма от какво да се страхуваш, Тереза. Не могат да потънат, а спасителните жилетки са задължителни. В най-лошия случай, като усетиш, че губиш контрол, просто пусни платното и ще дойдем при теб с спасителната лодка. Благодаря, но не, благодаря. Отговаря му Пру малко закачливо според Хари. Но пък в крайна сметка двамата с него са почти на една възраст. На възрастта да правят бебета. рок н дрога. Фитнес. Чакай само да разберат, че и двамата са от Охайо. Грег Силвърс се обръща към него и казва. В такъв случай 90 ще стигнат. Сумата сякаш е покана да му остави 10 долара бъкшиш. Но Хари се чуди дали това няма да го обиди, нали е нещо като семейен приятел и за това изчаква Грек да му донесе рестото от момчето с кифлата на главата на рецепцията. Когато двамата с Рой остават сами в съблекалнята, Заяка казва на момчето. Господи, хлапе, това направо изпразни портфейла на дядо ти. Рой го поглежда с изплашени мастилено черни очи. Ще ни вкарат ли в затвора? Пита той високо си ясен, като камбанен звън глас. Хари се засмива. Откъде ти дойде тази идея? Татко мрази затвора. Кой ли пък го обича, казва Хари, замисляйки се дали хлапето е добре съкъла. Рой не се сеща да разхлаби връзката на банския си, за да го сложи, и докато се мъчи, малкият му пенис стърчи право напред, ни по-дълъг от дебелината му хубавича като млада, още не разтворена гъбка. Обрязане. Хари се чуди какъв щеше да бъде собственият му живот, ако беше обрязан. Във вестниците от време на време повдигат този въпрос. Някои твърдят, че кожичката е като клепач, и че без нея окото губи чувствителността си. Тоест, кожата загрубява от постоянното триене в плата. Веднъж беше чел едно писмо в някакво порно списание, в което читателят описваше как се е обрязал на средна възраст и как сексуалността му толкова намаляла, че животът му вече не струвал. Ако Хари не беше толкова впечатлителен, може би щеше да е по-надежден човек. Когато пенисът ти се вдърви, усещаш как кожичката нежно се отдръпва, както замръзналият каймак повдигаше хартиените капачки на едновремешните бутилки мляко. Ако съди по надървената пишка на Рой, той ще бъде едър гражданин. Дядо му му подава ръка да го изведе на плажа. Хари и Дженис след първите една-две години във Флорида, когато развълнувани от факта, че са тук, си бяха купили телескоп за балкона и 3-4 пъти седмично пропътуваха 4 километра до обществения плаш на Далеон да се поразходят и да вечерят на открито, а понякога дори да поплуват, Постепенно бяха престанали да ходят в залива. Затова сега тази гледка му се струва като нещо ново и неочаквано тази необятност на вода и въздух на повърхност в постоянно движение на милиони трептящи тръпчинки. Суровото великолепие на всичко за момент заглушава измъчващите го тревоги и болешките в гърдите, и той потъва в самозабрава. Никога не е виждал подобно озарено от светлина, гладко величие в пейзажа на Пенсилвания, затворен от гори и хълмове и покриви земя мръсна от векове употреба, където дори пустоща, каменоломните и порасналите отново гори и напуснати фабрики и мини са били експлуатирани и изоставени от хората. Тук всичко изглежда девствено, въпреки че също има история на индианци и конквистадори и на босоноги почтенски раздавачи, които са обслужвали нападнатите от комари крайбрежни селища. Отляво и дясно на хоризонта са островите, където милионерите са пристигали с частни железопътни вагони за риболова на Херинга през април. На времето сред тези острови са се крили испански и френски пирати. По плажовете им още има заровено злато. Островите са плоски и изглеждат далечни от мястото на плажа, където стоят Хари и Рой. Всичко е толкова светло и открито, че светът изглежда като току-що създаден от изкуствени елементи. Платноходки, Платна на сърфове, онези джетове, които бръмчат по повърхността, пластмасови водни колела и надути дюшеци изпъстрят водата в плиткото с крещящите цветове на супермаркетите. Малко по-надолу по плажа, пред друг хотел, някой е пуснал хвърчило, две квадратни, завързани едно за друго хвърчила, които се спускат и гмуркат, и после отново се изкачват в единство, влачайки зад себе си проблясващи оранжеви опашки. Накъдето и да погледнеше по плажа, на разстояние от миля се събираше блестяща маса, загоряла плът и пастроцветни дрехи. Подобни на песачинки живи тела лягаха на плажа. Пруи Джуди излизат от хотела и се присъединяват към тях, и всички слизат по бетонните стъпала. Вече минава 10 часа и зад тях фасадата на 15-етажния хотел, построен във формата на буквата С. Всеки етаж украсен с балони като острите зъби на червен гребен все още крие фасадата си в сянка, макар че сянката му се е отдръпнала назад до най-вътрешния басейн. Под краката им пясъкът е току-що почистен и изравнен. Вчерашните стъпки, пластмасови чашки и празни тубички от лусион са изхвърлени и дърваните шезлонги са наредени на купчина. Днешните летовници се разполагат заедно с екипировката си от хавлиени кърпи и детективски романчета. На времето Руд четеше такива и той още не можеше да разбере какво и харесваше в тях. И шарени тубички с крем против изгаряне. Двойките се мажеха един друг. Стари плешивци с вече почернява кожа, втриваха масло в плешивите си глави, а космите по гърдите им бяха чисто бели. Аромата на Лусион се надига и се смесва с мириса на солен въздух, на умрели раци и на водорасли. Докато води групичката си по плажа, Хари усеща как няколко глави се надигат и множество очи се плъзгат зад слънчевите очила, чувства се странно горд с тази много по-млада жена и две малки деца. Второто му семейство. Или третото му, или четвъртото. Животът минава през нас семейство след семейство. Поплискащия се, съскащ, пенлив край на водата тичат бекаси, спират рязко да клъвнат нещо и продължават нататък. Движенията на краката и главите им са толкова бързи, че изглеждат автоматични. Рой не може да ги хване, въпреки че му приличат на играчки. Когато Хари събува отвързаните си маратонки Найк, пясъкът ухапва босите му крака с неочакван хлад. Под горния, огрян от слънцето, слой песачинки пясъкът е още студен от нощния прилив. Горната част на ходилата му е изпъстрена с подобни на червейчета сини вени, а кожата на пищялите му е бледа и напукана, като че ли стои на коленете си на тази възраст. Краката му се разтреперват от страх. Морето, слънцето са толкова огромни космически валеци, които могат да го смелят. Играе си с огъня. Грег ги чака до една барака от гофриран стъклопласт на плажа, далеч от водата, до няколко палми, чието корени се показват. Вади от бараката рул, подвижен кил и две спасителни жилетки от черен порест, каучук. Заека не харесва нито цвета им, нито материята, предпочита старомодния растителен пух, извличан от дървото, дето го имаше в къщата на Томас Едисон. Грег го пита, качва ли си се преди? Естествено. Нещо в гласа на Хари кара Грег да го инструктира. Дръж румпала далеч от платното. Наблюдавай гребените на вълните за посоката на вятъра. Когато вятърът задуха зад теб, отпусни шкота. Разбира се, добре, казва Хари, въпреки че не го беше слушал внимателно, защото възмутено си мислеше за резултата, който Ед Силбърстайн трябваше да постигне на първата дубка вчера. Точките бяха достатъчно, за да спечели, а така цялата игра се провали. Грег се обръща към Пру. Малката може ли да плува? Естествено, отговаря му тя, подемайки на брежния тон на Хари. Стана шампион на отбора по плуване на летния лагер. Мамо, признава си момичето, станах втора. Грег поглежда към Джуди, слънцето зад гърба му е толкова ярко, че сянката на лицето му изглежда синкава. Това си е почти шампион. Изпитвайки нужда да си говори с Пру, Грек казва. Не ви съветвам да пускате малкия. Има леко течение от към плажа. Тук на завет от хотела не се усеща. Но може да ви завлече навътре доста бързо. А и лодката няма кабина и малкият може лесно да се плъзне във водата. Тя дарява Грек с изкривената си принудена усмивка и леко се отмества като че ли близостта на този мъж на нейна възраст я кара да се чувства неудобно от това, че е полугола. Завързала е кафява хавайска риза над целия си бял бански костюм, изрязан от страни толкова високо, че показва краката й чак до хълбука. Кройката на банския й предполага да се избръсне срамните косми от двете страни. На какво ли само не се подлагат жените? Има дори някакъв восък, който ти маха космите трайно. Ами ако модата на банските се смени, Заека предпочиташе онези модели преди Рейган от две части, при които долнището представляваше оскъдно парче плат, стигащ до Пъпа, като Банския, с който Синди Маркет се плискаше наоколо. Но пък този нов модел хубаво издължаваше и без това дългите крака на Пру и прикриваше наедряващата Италия. Той ще остане с мен на плажа, казва тя на Грек Силвърс и за да подчертае думите си, се навежда. Червената й коса пада напред и придърпва ризата, разкривайки през рамките на банския и широките й бели рамене, обсипани с бледи лунички. Колко време мога да я ползвам, чувствайки се пренебрегнат, пита Харисина на Ед. Тези тесни европейски бански определено подчертават издотината на члена му. Един час, сър. Думичката сър несъзнателно изкача и младежът се опитва да се върне към приятелска любезност. Няма проблем, ако не я докарате на секундата. Днес няма много движение, Хората не обичат да излизат при такъв вятър. Вземете номер 19, ето там, на края. Тръгвайки, Хари чува Грег да пита Пру. От кой край на север са вашите? Пенсилвания. Всъщност, аз съм от Акрон, Охайо. Така ли? Никога няма да познаеш къде съм израснал аз, Толедо. Лодките са подредени в редица върху сухия пясък, редом до други големи водни играчки. Онези джетове и квадратни водни колела. Хари отвързва найлоновото въже от предната част на лодката. Корпусът е по-тежък, отколкото предполага. Докато я влачи 40 фута по пясъка до водата, дишането му става плитко и онази досадна стягаща болка започва да го свива от лявата страна по требрата. Бута лодката още веднъж и сяда на пясъка до прук, която се настанява на един шезлонг, донесени от грек. Друг клиент веднага го беше повикал. Харесват ли ти тези шезлонги? Изрича задъхано Хари. «Не предпочиташ ли да чувстваш пясъка под твоето, нали се сещаш като гнездо?» Отговаря му. «Влиза ми под банския, Хари. Влиза ми навсякъде». Ненужното подчертаване, когато вече е схванал картината, възбужда Хари на тази смущаваща светлина. Смътно си спомня някакъв стар виц от училище, че жените можели да правят перли. Путки като стриди от чезапик. Хитрият стар Фред. Казва на Джуди. «Дай ми секунда да си поема въздух, нали, миличка? Иди да поплуваш малко, за да не ти се стори студена водата, като влезем. Идвам при теб след минутка. Трябва да опита да поговори с проза Нелсън. Там има нещо гнило. Рой вече копае пясъка с пластмасова лопатка, която Джени предвидливо му беше купила от Туин Дикси. Начумерено, детето изсипва пясъка в кофичка с формата на обърнат с главата надолу Котарак Гарфилд. Проказва, тъй като Хари явно няма смелост да започне. Много мило от твоя страна да уредиш всичко това. Изненадах се каква висока такса ни поиска. Ами, отговаря той, вече по-добре, докато босите му крака поемат топлината от горния слой пясък. Човек става дядо веднъж. Или два пъти в моя случай. Двамата с Нелсън планирате ли още? Звучи дръско, но не толкова, колкото когато тя каза, че пясъкът ти се завирал навсякъде. О, Боже, не! Прекалено бързо отговаря тя в тишината, настъпила след като една дълга ниска вълна, следвана от друга, се разбива в пенест, изкрящ гребен на плажа и разгонва механично подтичващите бекаси. Не сме готови за други деца. Не сте готови, повтаря той, несигурен на къде е да продължи. Тя му помага, гласът извучи в ушите му, докато гледа втренчено към залива. Не смее да обърне глава и да погледне босите и ходила, порозовелите им кокалчета и обелен лак, и дългите и крака, Вдигнати на шезлонга, разкривайки контрастиращи бели участъци от еластичния бански начатала и нежна плът отдолу. Тези нови бански костюми не скриват особено задниците на жените, тя признава на Хари. Не смятам, че се грижим достатъчно добре за двете деца, които имаме в състоянието на Нелсън. Наистина, как е той? Изглежда много нервен и разсеян. Точно така. Прекалено ентусиазирано се съгласява тя. Това е всичко, което казва една вълна се разбива на пясъка. Затворила се е в себе си. Изчаква го да отгатне причината. Мрази представителството на Тойота, предполага той. О, той би се оплаквал и ако продаваше ягуари. Отговаря Про. Нищо не може да го задоволи в неговото състояние. В неговото състояние. Явно тайната се крие в тази фраза. Да не би горкото хлапе с този блед вид да умираше от нещо, от левкемия, като онова момиче в любовна история или от спин, с който се беше заразил някакси, на Хари не му се мислеше как. Като непрекъснато се мотаеше с компанията на онзи педал Слим и новия му счетоводител Лайл. Всичко това обаче му се струва далечно като онези острови, където пиратите са криели златото си, а богаташите са ловели херинга, просто едно одебеляване на хоризонта от неговия ъгъл, около метър над нивото на морето. Не може да се съсредоточи с това силно слънце над главата. Май трябваше да си вземе шапка, да предпази бледата си шведска кожа на лицето, но винаги беше смятал, че шапките му стоят смешно и без това главата му беше прекалено голяма. Роя е напълнил кофичката и внимателно, като се има предвид, че беше само на четири, я обръща надолу и я повдига. Очаква да види един пясъчен Гарфилд, но формата му е прекалено сложна и фигурката се разпада от едната страна. Лоша идея са тези сложни форми. Придържай се към простите замъци и остави децата да проявят въображението си. Хари се престрашава, говорейки на въздуха, без да смее да обърне глава към чатала на пру и онези безименни местенца, разкриващи се от начина, по който си е вдигнала краката. Никога не е бил особено щастлив като дете. Явно двамата с Джен сме виновни за това. Той определено е готов да ви хвърли вината, признава просравния си ухайски акцент. Но не смятам, че трябва да го окоръжавате, като се самообвинявате. Думите й, Както когато обясняваше за холестерола онази вечер, му се струват неприятно специфични, като козината на животно, която е по-груба и остра, отколкото си си представил. Аз лично не бих позволила, твърдо казва тя, на мое дете да ме обвинява. Не знам, колеба е Сехари. Подложихме го на доста безумни сцени в края на 60-те. Краят на 60-те бяха такива за всички. Безумни. Казва пруй отново започва онази сурова полумедицинска лекция като продължавате да приемате вината, която ви приписва, двамата с Дженис му пречите да порасне. Не е ли редно всеки на 30 години сам да бъде отговорен за живота си? Знам ли, отговаря той. Така и не разбрах кой е отговорен за моя. И той се отблъсква от вдлъбнатината, оформена от тялото му в топлия пясък, но не преди да хвърли един поглед към онази ивица опънат плат, от двете страни на който се вижда нежната кожа на пру, която никога не е била излагана достатъчно на слънце, за да се покрие с лунички. Малката Джуди се е върнала от плуването, червената й коса е слепена към черепа й и морско синият й бански е прилепнал към малките й като кърфички зърна. Обеща ми да дойдеш след една минута. Подсеща го тя, докато водата се стича по лицето й и застива върху миглите й като сълзи. Вярно, съгласява се той. Хайде да плаваме! Той се изправя и флоридският бриз изпълва всяка гънка от кожата му. Като че ли онова хвърчило на плажа. Усеща се висок под далечното синьо небе, елементите се сипят около него, вода и пясък, и въздух, и огъня на слънцето, субстанции, щедро изсипани в огромни количества, и въпреки това не могат да запълнят безграничното пространство. И разбуждат у него някакво старо животинско безразсъдство. Кожата му, сърцето му не могат да се наситят. Сложи си спасителната жилетка, казва той на внучката си. С нея се чувствам дебела спори тя. Не ми трябва, мога да плувам с километри, честно. В лагера преплувахме цялото езеро и обратно. Когато се умориш, просто се обръщаш и се отпускаш по гръб. В солена вода е още по-лесно. Служи си я, миличка. Повтаря, той спокойно. Доволен, че неговата кръв се е научила да се освобождава от нервния елемент, който винаги го е плашил слага си жилетката и самият той се чувства брониран и женствен и, както казва детето, дебел. Краката и ръцете му не са надебелели много. Натрупал е само в лицето и таза. Когато се бръсне сутрин, сякаш маха цели декари пяна, а когато зърва отражението си в профил, в някой огледална повърхност в Далеон, направо се изненадва от този висок блед мъж, натъпкан с пух. Наблюдавай ни, казва той на която е станала, за да придаде тържественост на отплаването им. Въпреки че е полугола, тя му помага да издърпа корпуса към плискащите се в брега вълни. Усмирява плющящото платно, което иска да завърти гика, докато той избира въжетата, които бяха по-заплетени, доколкото си спомняше от онзи път преди години, когато плава в Карибско море с Синди Мъркет в Черенбански и нагласи руля. Повдига Джуди да се качи. Малкият трой вижда, че сестра му се кани да ходи някъде без него и се разплаква. Нагазва в морето. Но една вълна го събаря. Проговдига и го подпира на хълбука си. Въздухът е толкова прозрачен, че всичко изглежда като изрязано с онзи виолетов ореол, който се вижда по филмите, където пейзажът е фалшив. Хари навлиза до кръста, за да избута лодката навътре и се повдига върху нея, ожулвайки прасеца си в кнехта, и се хваща за въжето, вързано за алуминиевия гик. Как беше казала Синди, че се казва това на елоново въже, Шкот? Сладката Синди каква кукличка беше на времето. Той изправя руля и опъва платното. Лодката се спуска и пори вълните една по една, докато лекият бриз от към сушата, в неестествената тишина, която вятърът носи, отдалечава лодката от твърдостта на земята. От плажа, от прус изрязания си бял бански, която още държи на хълбука си ревящия рой. Джуди се е разположила от неговата страна на мачтата, готова да бутне кила в процепа. Хари седи удобно върху мокрия стъклопласт с подвити крака, Едната му ръка е зад него върху румпела, а другата стиска шкота. В съзнанието му започва да се оформя картина от указателни стрелки, блестящият вятър издува гънките на високо вдигнатото платно. Някаква възбуда се спуска в ръцете му и се разперва като ветрило към хоризонта и зенита. Като ножица беше казала Синди и в него се надига чувство на невидима канализирана сила. Кила долу, командва той, най-накрая капитан на крехката възраст от 55 години. Ожуленият му пищял го щипе, а задникът му в тънкия мокър бански се жули в голия стъклопласт. Той е толкова по-тежък от Джуди, че носът на кухия корпус на лодката се надига. Вълните стават по-големи, подръпването на платното по-грубо, а водата по-мръсно-зелена, отколкото в живите му спомени за онова карибско приключение в самото начало на това десетилетие. Въпреки това, спътницата му е щастлива, лицето й е напръскано с капчици вода. Тънките и ръчички стърчат от матово-черната спасителна жилетка. Кожата е настръхнала и цялото й тяло тръпне, погълнато от движението, от новото, от стихията на природата. Заека поглежда назад към сушата. Сгряна от слънцето, прое само един раздвоен силует на фона на ярката светлина на плажа. След минута няма да може да различи фигурата и от останалите преплетени фигури по пясъка, неясно отпечатана азбука от силуети. Дори хотелът се е смалил в увеличаващото се разстояние, висока плоча, сред много други хотели и блокове, докъдето му стигат очите, в която и да е посока по протежение на тази част от крайбрежието на Флорида. Силата, която открива в ръцете си да променя перспективата, тежи в гърдите и стомаха му. Гледката на малките триъгълни платна навътре в морето, докато двамата с Дженис шофираха по крайбрежието или ходеха до банката в Делеон, не го беше подготвила за необятността на перспективата, Както гледката на мъже по покривите или върху някое скеле не беше достатъчна, за да предаде сграбчващия страх и умекването на коленете от ходенето по града на такава височина. Слушай, Джуди, казва той, опитвайки се да скрие всеки нюанс на страх в гласа си и в същото време да говори високо, да не би заслепяващият простор да погълне целия смисъл на думите му. Не можем да плаваме все в тази посока, защото ще стигнем до Мексико. Това, което ще се опитам да направя, се нарича смяна на посоката. Когато ти кажа, знам, че звучи глупаво, но когато ти кажа, променяме посоката към подветрената страна. Навеждаш глава и се държиш здраво, за да не се плъзнеш зад борда, когато лодката се наклони. Готова ли си? Променяме посоката към подветрената страна не успява да отблъсне от себе си румпела достатъчно решително и след няколко дълги секунди, докато Джуди се е свила на малко акробатично кълбо. Въпреки, че тикът вече е минал над главата й, те неуверено се насочват срещу вятъра в някаква тишина, в която лениво звучи плискането на водата, и той има чувството, че се носят назад. Точно тогава някаква инерция, която не е успял да обере с плахото си движение, залюлява лодката отвъд линията на вятъра и платното нетърпеливо престава да плющи и мудно се издува по посока на хоризонта, докато се изпъва. Джуди вече не изглежда притеснена и се засмива, когато усеща как лодката пак дръпва напред по развълнуваните мътни води на залива. Лодката плава под прав ъгъл спрямо вятъра, успоредно на пастроцветния плаж. В моментната им неподвижна пустота, около тях ги беше приковала като че ли се стрели от всяко празно блещукащо ъгълче на въздуха и морето, но те избягват, тръгвайки напред и обръщайки пространството в своя полза. Заливът, лодката, вятърът, слънцето, което гори връхчетата на ушите им и изсушава пръските вода по настръхналите бледи косъмчета на ръцете им, създават малък затворен климат, някаква дупка с абсолютно точни условия, към които Хари постепенно се приспособява. Вече може да определи посоката на вятъра, без да примигва към избелелия ветропоказател на върха на мачтата и инстинктивно усеща силата, която ръцете му контролират, точно както някога в баскетбола по време на кратко прекъсване след непозволено отнемане на топката или рикошет, той виждаше действията си, без да мисли за околните съотборниците му, имаха грижата за тях. И топката отскачаше от таблото и влизаше в коша. Вече по-уверен, той отново сменя посоката, и се насочва към далечно зелено островче с розова къща. Сигурно беше голямо представително жилище, но отдалеч приличаше на ниска колиба и дръпва платното, без да трепне, когато лодката се килва в новата посока. Като примерен дядо, той обяснява действията си на Джуди, докато плават навътре, на теория и на практика, и двамата се изпълват с увереност от лекотата, с която тази играчка, на която се носят, може да бъде накарана да следва криволичеща линия напред и назад, предизвиквайки вятъра и водата, открадвайки частица от огромната им проблясваща величина. Джуди заявява. Искам аз да карам. Не се кара, миличка, както караш колело. Не можеш просто да я насочиш натам, на където искаш да отидеш. Трябва да се съобразяваш с вятъра, с посоката, от която духа. Но добре, давай пропълзи заднишком към мен и хвани румпела. Дръж лодката насочена към онова малко островче с розовата къща. Точно така. Браво! Сега леко се отклоняваш. Дръпни го малко към тебе, за да тръгне наляво. Това се казва ляв борт. Наляво се казва ляв борт, а надясно – десен борт. Сега малко ще поотпусна платното и когато кажа готови, Бутай и румпела към мен колкото сили имаш и го задръж. Не се страхувай, реагира веднага. Готова ли си? Готова ли си, Джуди? Добре готови. Към подветрената страна. Помагай да натисне румпела до края, ръчичката и не стига толкова далеч. Платното се отпуска и плющи. Гика нервно се люлее напред-назад. Алуминиевата мачта проскърцва в гнездото си от стъклопласт. В далечината някакъв товарен кораб лежи на хоризонта, като монета върху висок бар -плот. Чайка с извити криле виси неподвижно срещу вятъра и накланя глава, за да ги огледа, като че ли иска да попита какво правят толкова далеч от своята стихия. И тогава платното се издува, Хари го подръпва, сложил ръка върху ръчичката на Джуди и извърта румпела за нова маневра. Тежеста им върху кърмата надига предната част и лодката започва леко да се подмята. Плискането на вълните по корпуса се е запечатало в ушите му като някакъв вид глухота. Джуди лавира още няколко пъти, но като вижда, че няма нищо интересно, се отекчава. Детинската й прозявка е като цвете от безупречно бели зъбки от химикалите, които вече слагат в пастите за зъби. Тези хлапета никога няма да изпитат агонията, която беше преживял по заболекарските кабинети и извит в дъга плюшен език. Някой ден някой мъж ще се възползва от този език. Тук направо можеш да изгубиш представа за времето, казва Хари. Но като гледам къде е слънцето, сигурно е около обяд. Трябва да се връщаме. Ще ни отнеме малко време, защото вятърът духа точно срещу нас. Нали не искаме майка ти да се притесни Нали онзи мъж каза, че ще изпрати моторница? Хари се засмива, за да отпусне напрежението от нежността, която изпитва към това съвършено момиче, рижо и светло и все още непомрачено. Това е само в случай на злополука. Единствената злополука, която ни се случва, е, че носовете ни изгарят на слънцето. Трябва да прибираме платната, казва се лавиране срещу вятъра. Държиш курс, колкото се може по-близо до посоката на вятъра. Дай, аз ще прибера платното, а ти се опитай да държиш лодката насочена към онзи хотел. Не този най-отдясно, а другия до него, дето прилича на пирамида. От разстоянието сливащите се тела по плажа са загубили цвета си, нюансите на банските си, и приличат на дълга сива ивица, вибрираща с мили по залива. Водата тук навътре е по-грозна на цвят, бледозелена, надмътно жлъчно зелено, отколкото изглежда от брега. Дядо, студено ли ти е? Започва да ми става, признава той сега като го каза. Хладничко е тук на открито. Меко казано. Спасителната жилетка не те ли топли? Много е гадна и хлъзгава. Искам да я сваля. Не дей. Времето минава. Вълните лениво се плискат, любопитната чайка ги наблюдава, но брегът сякаш не се приближава и мястото, където рой и пруги чакат, изглежда далеч зад тях. Хайде да сменим посоката казва той, и този път с растящото отекчение на детето и собственото си желание да се прибере и да сложи край на това приключение, се опитва да се обърне според посоката на вятъра прекалено остро. Внезапен полък долита от неочаквана посока, от към ниските пиратски острови вместо направо от към брега и вместо платноходката да застане под остър ъгъл спрямо посоката, която държаха. Тя се накланя и не иска да спре да се накланя, докато не изгубва стабилността си във водата и в синия въздух. Мачтата минава определена точка под слънцето и неумолимо, като че ли бутната от зла гигантска ръка, се прекатурва странично в залива. Заяка усеща огромното си тяло и малкото жилаво тълце на Джуди да падат надолу с краката във водната бездна. Той все още стиска въжето в юмрук и ожулва още веднъж пищяла си в някакъв ръб. Смъртоносно плътна и студена стихия обгръща главата му в зелена тъмнина, в която той не може да си поеме въздух и която притиска устата му и очите му и след това избледнява и го пуска на въздуха към слънцето и зловещата тишина на прекъснатото движение. Мозъкът му проумява случилото се. Спомня си, че тогава Синди беше застанала на кила и платноходката се беше изправила, запращайки смачтата си да ги откапчици към небето. Значи няма проблем. Обаче има нещо странно, ужасяващо странно. Джуди, къде е? Джуди, провиква се с глас, който не прилича на неговия, тук между тези хоризонти, без твърда почва под краката му и с вълните, които се плискаха, в лицето му си грива злоба. Корпусът на платноходката се беше преобърнал на една страна и хвърляше тясна сянка, а рейраното платно се беше разпростряло над водата, като разноцветна нечиста пяна. Джуди, сега гласът му принадлежи изцяло на празния въздух, на висините на ужаса. Той извиква толкова силно, че нагълтва вода, потопеното му тяло не му предлага платформа, от която да се провикне, горчиво разтопено олово се излива в гърлото му вместо въздух, а топтенето на сърцето му се слива с притеглянето и надигането на морето. Кашля докато от очите му не потичат сълзи. Няма я. Вижда само мразнозелените вълни, разлюляната вода, нефритено зелена, където слънчевите лъчи се процеждат пред жлъчно-зеления горен слой. И тънки, насочени на запад, облаци, показващи промяна във времето, и кухия безмълвен корпус на платноходката, която се надига до него. Ужасно му се пикае и като че ли го прави.